Сикстинската капела на праисторията. Тук, робот. 8 септември 1940. 28-годишният Марсел Равида се разхожда с кучето си робот в гората на Монтиняк, в Дорлон. Мелезът с рижа козина, полусетер-полутериер, хуква с всички сили. Марсел се втурва да го гони и за своя изненада бързо го настига. Робот се е заковал пред 20-сантиметрова дупка, отворила се под едно изкоренено дърво. Какво ти става, бе, робот? Заек ли на души? Сигурно е така. Кучето рови яростно с крака и се мъчи да разшири отвора. Видял, че не успява, Марсел Равида дърпа кучето настрана и пуска няколко камъка в дупката, за да подплаши заека. За голяма негова изненада камъните падат дълго, преди да се чуе глух шум. Явно не е обикновена бърлога, а цяла пещера. Момъкът възкликва. Вход в подземие. През средновековието повечето замъци имат тайни подземия, през които се отива за хранителни припаси или за помощ в случай на обсада. На около 500 метра от тук замъкът на Ласко е издигнат през тази отдалечена епоха. И винаги е тънел в мистерия. През годините мнозина се опитвали да открият входа към тайното му подземие, но до сега никой не е успял. Обаче Марсел Равида е сигурен, че го е открил. Звезда, звезда, звезда. 4 дни след това в главата на Марсел се върти само една мисъл – да изследва подземието на замъка. Монтиняк не предлага кой знае какви развлечения, особено в смутни времена. Франция е претърпяла поражение. На 22 юни 1940 Монтиняк се намира в свободната зона. Германците са далече, от другата страна на Луара, но селото се задъхва от нахлулите бежанци от Парижката област, които се оправят кой както може в очакване да се завърнат в домовете си. Тъй че за юношата това приключение идва тъкмо на време. Той се връща на мястото с подръчни помощни средства. За разширяване на дупката се е снабдил с нож и с стар автомобилен чарк, взет от гаража, където чиракува. За изследване на подземието си е измайсторил проста газена лампа. Не е много и това, което се кани да прави, е може би опасно, но на неговите години кой му мисли за това? Този път не води робот. По пътя среща 3 по-малки момчета. 15-годишният Жак Марсел от Монтиняк и двамата малки бежанци от Париж, 16-годишният Жорж Аниел и 13-годишният Симон Конкас. Ей, момчета, искате ли да дойдете с мене? Открих подземието на замъка на Ласко. На двамата парижани не им е много ясно за какво става дума, но Жак Марсел възкликва изненаден. Сигурен ли си? От кога го търсят? Не съм съвсем сигурен, но майче е това. Във всеки случай страшно е дълбоко. Е, идваш ли? Иска ли питане? И младият монтиняковец тръгва веднага с него, последван от Жорж Аниел и Симон Конкас. На мястото Марсел започва да разширява дупката с импровизирания си копач. Това е трудна работа и той се поздравява, че е довел подкрепление. Цял час четиримата се редуват да копаят, докато отворът стане достатъчно голям да влезе човек. Естествено, първият смелчага е Марсел, който се вмъква под едновременно завистливите и разтревожени погледи на другарите си. Отначало е доста трудно, защото трябва да се спусне в нещо като 3-метров комин. Но долу попада в зала, която изглежда просторна, защото момъкът още не е запалил лампата си. Когато го прави, разбира, че се намира в пещера. И вика останалите. Можете да дойдете, но внимателно. Какво има там? Прилича на пещера. Значи не е подземието. Може и да е. Ще видим. Само за секунди тримата останали хлапаци се присъединяват към него. Слабото газено светилниче разпръсва мрака едва на метър около връст. Притиснати един към друг, започват да проучват пещерата. Когато се приближават до едната стена, неочаквано виждат рисунки. Серия животни, които приличат на бикове, са пресъздадени с живи багри. Единият от малките парижани възкликва. Кой ги е наплескал тези добитъци? Но двамата монтиняковци са наясно. Марсел Равида отвръща. Попаднали сме в праисторическа пещера. Тук наоколо ги има много. Значи не е подземието на замъка. Не е, но пак е находка. Утре ще дойдем по-добре оборудвани. А до тогава, нито дума. На следващия ден четиримата са точни на срещата. Този път носят кирки, лопати и петролна лампа. Имат дори и въже и спускането през тунела е много по-лесно. Вътре фенерът им позволява да видят колко просторна е откритата пещера. Изрисуваните на стената бикове не са един или два, а цяла кавалкада.
И не са само те, стените на съседните зали, в които проникват най-предпазливо, също са покрити с фрески. И отново на животни от всякакви видове, големини и цветове. След няколко часа изследвания се връщат в началната точка. Марсел Равида взема думата. В пещерата гласът му кънти внушително. И нито дума на родителите, съгласни ли сте? Съгласни сме. Това ще бъде нашата тайна. Звезда, звезда, звезда. Цяла седмица държат на обещанието си. Без да споменат пред някого, всеки ден се събират и посещават пещерата. Дори си правят и пикник. Но ето че майката на Жак Марсал изненадва сина си. Ти къде ходиш? Целият си потънал в прахоляк. И това е всеки ден. Известно време малкият се опъва, но накрая признава всичко. Марсел Равида е намерил в Ласко една пещера с рисунки. С истински праисторически рисунки. Ами така казва. Тогава да се обадим на учителя. Само той може да каже такива ли са или не. Жак Марсал се подчинява на майка си и отива при монтиньякския учител Леон Навал. Придружава го Марсел Равида, който е бил няколко години ученик на Леон Навал. Отначало учителят е скептичен. Сигурни ли сте, че тези рисунки не са правени от деца? Марсел Равида е категоричен. Не, праисторически са. Виждал съм такива в друга пещера и не мога да сгреша. Накрая, почти убеден, Леон Навал решава да отиде да види и в неделя се изправя пред дупката на подгонения от робот Заек. Около него се е събрала цяла група, четирите момчета и известен брой зяпачи. Преди да се спусне, учителят се колебае, не е голям спортист, не е и млад, навършил е 55, но една старица, дошла по съседски, му подхвърля. Ако ви е страх, аз ще се спусна. Леон Навал хваща въжето и се спуска в кладенеца, последван от четирите момчета и неколци на други. Когато влиза в залата на биковете и на светлината на лампата си вижда декора, той се провиква. Това е изумително. Изследването продължава и във всяка нова зала учителят възкликва от възхищение и изненада. В края на обиколката Марсал го пита. Сега какво ще правим, господин учителю? Ще извикаме специалист. Не е лесно, но ще опитам. Звезда, звезда, звезда. Въпреки страховете на Леон Навал, вместо да препятства, хаотичната обстановка във Франция сякаш е в полза на откритието. По това време най-големият специалист по праистория е абат Енри Бройл. 63 годишен, папата на праисторията, както го наричат, напуска Париж с пристигането на германците и бяга в Перигор, чиято област му е позната, защото там е изследвал няколко пещери с фрески. Чрез общ познат Леон Навал му съобщава, че в Ласко изглежда са открили пещера, която надминава всичко познато до момента. Научил новината, абат Бройл бързо пристига. Датата е 21 септември, т.е. само 13 дни след откритието. Реакцията му е подобна на тази на учителя, изпада в захлас. И на излизане заявява. Това е Сикстинската капела на праисторията. Благодарение на Анри Бройл пещерата Ласко незабавно става популярна. Въпреки смутното време предупредените от него журналисти се стичат в Дорлонското селце и му посвещават дълги статии. Абатът предупреждава и властите, които реагират със същата бързина. Ласко е обявен за исторически паметник на 27 декември 1940. Звезда, звезда, звезда. Художественото богатство на пещерата е без прецедент. Най-забележителната му част е залата с биковете, първата, открита от момчетата и останала като вход към пещерата. Всъщност, изобразени са диви говеда, които поразяват както с размерите си, най-голямото е високо 5 метра, така и с майсторския рисунък. Те противостоят едно на друго, две от едната страна и три от другата. Говедата от северната страна са придружени от десетина коня и от тайнствено животно с две прави черти на челото, поради които е наречено ликорна кон еднорог. Другите говеда от южната страна са наобиколени от 6 малки елена и пещерна мечка. Втората зала, наречена Неф, е украсена с черна крава, с плаващи елени и с бизони. Следва коридор, наречен Котешкият кът. В него са изобразени животни от семейство котки, едното от тях уринира, но също и други, например, кон, представен челно, анфас, изключително изображение за епохата на палеолита, когато всички фигури са представени в профил. В последната зала, наречена кладенеца, намираме най-енигматичната фигура – мъж с птича глава, съборен от бизон, който е пронизан с копие. Малко по-далече един носорог се отдалечава, безразличен към предишната сцена.
Останалата част на пещерата е изпълнена с още хиляди гравюри, представящи стилизирани животни или прости абстрактни фигури с мистериозно значение. Ако резултатът е до такава степен забележителен, той се дължи, разбира се, на талантливите художници, но и защото са намерили фласкостени от дворовик. Те са им предоставили обширна бяла повърхност, на която багрите се открояват прекрасно. Самите цветове са малобройни. Художниците от епохата са получавали жълто, охра и червено от железните окиси, черното им е предоставено от мангановия двуокис. Рисували са с пръсти или са духали боите през кухи кости. За най-големите фигури несъмнено са издигали и скеле. Кои са авторите на тези шедьоври? И кога са живели? Абат Бройл предположил, че са отпреди 17 000 години, което се оказа близо до реалността. По-новите датировки, постигнати с въглерод 14, дават по-малко от 15 000 години. По това време Европа е била в последната си ледникова епоха, тази на Вюрм, не толкова свирепа като предишните. Ледниците се простирали чак до северна Германия, като покрили на два пъти днешните Алпи. В това враждебно обкръжение Перигор изглежда като защитено островче, с по-добри климатични условия, при които флората и фауната успявали да се развиват. Именно през този период се появява и новата човешка раса, която постепенно ще измести неандерталците. Тя получава името на мястото, където са намерени първите и скелети – Кроманьон, в Дорлон. Кроманьонският човек, изографисал Ласко, е преживявал слов. Живеел е в колиби от плет и шума или в палатки, но никога в пещерите. Не са намирани, нито в Ласко, нито другаде, следи от продължителен живот в пещерите. Стенописите не са служили за вътрешна украса, а са имали религиозно предназначение. И наистина, следите показват, че хората посещавали пещерите за свещени ритуали, съответстващи на нашите религиозни церемонии. Преди 15 000 години влизали в пещерата като в църква. В първия си спонтанен отзив абата на Рибройл е бил съвсем точен. Ласко е Сикстинската капела на праисторията. Звезда, звезда, звезда. Веднага след откриването си Ласко постига голям успех. След септември 1940 започва и търговското му експлоатиране. Входът е разширен, направени са стъпала за достъп на посетителите. Те обаче помагат на дъждовната вода да влиза в кухината и абат Бройл нарежда да изкопаят специален канал за отвеждането й. Леон Навал е назначен за консерватор на пещерата, а младите й откриватели осигуряват охраната. Марсел Равида, Жак Марсел и известно време Жорж Аниел дежурят пред входа във временни палатки, за да пазят съкровището си. Марсел Равида и Жак Марсел също уреждат посещението да става срещу билет от 2 франка, т.е. 30 евроцента. Напливът е голям, около 1500 посетители седмично. През декември достъпът е прекратен, през следващата пролет го възобновяват. През лятото на 1941 отварят и лавка, където предлагат лимонада с захарин. В края на годината Ласко отново е затворен и след големи преустройствени работи приема първите си посетители през 1948. Звезда, звезда, звезда. През това време пещерата е минала на втори план за четиримата откриватели. Окупацията и войната се намесват в съдбите им. Ако за Жорж Аниел, завърнал се в Парижката област, не може да се каже нещо повече, не е така с другия парижанин, Симон Конкас. Евреин по произход, през 1942 е заловен по време на хайка с цялото си семейство и интерниран в Дранси. Там като по чудо от Червения кръст го спасяват заедно с сестра му. За нещастие родителите му и другите му близки нямат този късмет и са ликвидирани в Аушвиц. След войната той се връща в Париж и за да оцелее, става търговец на старо желязо. Съдбата на Жак Марсел също се променя през 1942, но не толкова трагично. Арестуван през декември в Монтиняк от френската жандармерия, той е изпратен в Германия на задължителната трудова служба, основана от Пиер Лавал. Точно тогава в едно германско кино гледа Нощта на времената, първия филм за Ласко. Животът на Марсел Равида е още по-бурен. През юли 1942 се записва в Стрежите на младеща, но една година по-късно се връща в Монтиняк и решава да хване гората, т.е. да отиде при партизаните. Като нелегален се крие в пещерата Майло, недалече от Ласко, и действа изгорите на Лаша Пелабаре и на Валожул. През пролетта на 1944 участва във войната с Чинефрейтор, в редовната армейска част 126-ри.
Последователно се сражава при Вош, на Рейн, в Карлсруе и Баден-Баден. Демобилизиране през ноември 1945 и се връща отново в родното си място. Оженва се и започва пак работа в сервиза. Сетне участва като наемен работник в преустройството на Ласко, преди Жак Марсал да станат екскурзоводи в пещерата. Звезда, звезда, звезда. Както казахме, Ласко отваря врати през 1948. Загрижени за опазването й, двамата гидове бдят над посетителите. За нещастие те не са единствената опасност за пещерата. Отварянето и за посещения силно наврежда на околната среда и с течение на времето над фреските надвисва голяма опасност. Изкупните работи, неизбежни при осигуряването на достъп, променят равнището и състоянието на почвата. Електрическото осветление вдига температурата, а дишането на посетителите е истинска отрова за фреските. В пещерата влизат не по-малко от 1000 души дневно, като отделят 2500 литра въглероден двуокис и 50 кг водна пара в сравнително ограниченото пространство. Първите белези на разрушението се появяват през 1955. През 1960, въпреки инсталираната система за пречистване на въздуха, стабилизиране на температурата и хидрометрията, зелената болест не закъснява, по стените плъзва муха. И въпреки внесените озонови филтри положението не се подобрява. Напротив, идва ред на бялата болест. Варовиков слой започва да покрива някои рисунки. Присъдата на специалистите е ясна. Докато има посещения, не е възможно никакво подобрение. Обратно, ако нещата продължават все така, разрушаването на живописния ансамбъл е неизбежно. Предупреден, министърът на културата Андре Малро решава през април 1963 да затвори окончателно пещерата. И все пак шедьоврите продължават да бъдат достъпни. В началото на 70-те години е създадено копие на пещерата, Ласко II Римско. Отваря врати за посетители през 1983. Разбира се, новите фрески не са истинските и не са създадени преди 15 000 години, но имитацията е съвършена и естетическото въздействие е силно. Неотразимо е впечатлението на посетителите от яркия колорит. Същевременно пещерата Ласко е включена в наследството на ЮНЕСКО през 1979 и се радва на най-внимателно отношение. Охладителната система поддържа постоянна температура от 12,5 градуса и влажност от 90%. Зелените и белите следи практически са изчезнали, но през 2006 се появяват черни петна. По-настоящем и те избледняват. Колкото до бъдещето, учените са разделени. Едни твърдят, че положението продължава да бъде тревожно, други смятат, че се подобрява. Дано да е така и да се надяваме, че 15-те години интензивни посещения не са унищожили деликатното равновесие, позволило на пещерата да се запази в продължение на хилядолетия. Краят на един колос, английската флота, дебаркирала в началото на юни 1798 в Неапол, не изглежда особено спретната. Повечето от платната са съдрани, по корпусите на корабите зеят големи дупки, някои съдове с повредено кормилно управление се движат едва-едва. И все пак флотата влиза обвеяна с слава в италианското пристанище. Под командването на адмирал Нелсън разбива френската флота в Абукир, Египет. Макар самата тя да понася големи загуби, съперниците губят повечето си кораби и имат хиляди мъртви, ранени и пленени. Това е най-тежкият удар, понесен от французите от началото на войните на революцията. И, разбира се, неаполските власти посрещат англичаните като герой. Срещу тях излиза цяла флотилия от украсени лодки с музиканти, които свирят патриотични британски мелодии. В челната е заел място самият крал Фердинанд Бурбонски, който държи да посрещне лично победителя. Тук трябва да кажем, че кралят е неспокоен и търси подкрепа. В Северна Италия генерал Бонапарт печели победа след победа и като нищо ще се спусне на юг, за да го свали от трона. Не след дълго кралят се качва на адмиралския кораб Венгард, фрегата с 74 топа, също пострадала тежко при сблъсъка. Английският командващ не изглежда по-напет от флотата си. Хорейшо Нелсън е побледнял, лицето му е сбръчкано от умора и жестоко белязано при предишни битки. Изгубил е едното си око при Калви и едната си ръка при дебаркирането в Тенерифе. Това не пречи на Фердинанд да стиска горещо единствената му ръка и да повтаря развълнувано. Вие сте моят освободител, моят спасител.
кралят не се е качил сам на Венгард. Зад него стоят британският посланик в Неапол сър Уилям Хамилтън с съпругата си Ема, дошли и те да поднесат поздравите си на големия моряк. Звезда, звезда, звезда. Уилям и Ема Хамилтън са странна двойка. Той гони седмото си десетилетие, а тя едва е надхвърлила 30-те. Тя има просто народен происход, а той е от древен британски род и сред най-близките на крал Джордж III Римско, и въпреки това всички погледи неизменно са вперени в нея. Ема Хамилтън не просто е хубава, тя е ослепително красива. С дългата си кестенява коса, тръпчинките на страните и изкрящата усмивка, с съвършеното си тяло се е превърнала в тайната съветничка на неаполския кралски двор, най-блестящата, но и с най-разпуснати нрави в Европа. Художниците се надпреварват да я канят за модел. Представят я като нимфа или като муза, и най-често в твърде оскъдни одежди. По-строги портрети, но с неоспорим талант и прави и мадам Вижелиобрион 12. Срещата между Ема и Уилям Хамилтън е почти като роман. Дъщеря на ковач от Чешир, починал малко след раждането й, Ема Лайън е отгледана от майка си. Крайно бедна, трябва бързо да намери начин да печели хляба си. Едва 18 годишна отива в Лондон, където постъпва в храма на здравето, дом с затворени врати, представящ се за здравна институция, предназначена за преуморени мъже. Ема и колежките й посрещат посетителите, облечени като богини на здравето, красотата и мъдростта. Именно там тя се запознава с Чарлз Гревил, племенник на сър Хамилтън. Той се влюбва в нея, кара я да напусне дома, където е затворена, и я настанява при себе си. За Ема това е началото на приказка за Фей. Чарлз е искрено влюбен и покрай него тя, дъщерята на народа, навлиза във висшето лондонско общество. И не щеш ли, забременява, но любовникът на дамата за най-малко 30 000 лири отказва да се ожени. Все пак той продължава да е много привързан и прави всичко възможно да й помогне. Пише на чичо си в неаполския двор с молба да я приюти и евентуално да й намери съпруг. Сър Уилям Хамилтън се съгласява. През 1782 е загубил жена си и има нужда от компания, макар и да не се отекчава. Страстта към антиките изпълва цялото му време. Откакто е в Неапол, събира великолепната си колекция от гръцки вази, едва ли не пръв от всички е прозрял художествената им стойност. Практически е изоставил функциите си, занимава се само с вазите. Обикаля полята да ги търси, посещава фермите, където селяните често ги употребяват във всекидневието, тича веднага, щом някъде отворят стар гроб. Пристигането на Ема Лайън в двореца се съговръща незабавно към реалността. Като всички и той е заслепен от нея. Кара я да учи италиански и френски, пеене и танц. Тя се превръща в една от атракциите на двора и дори Гьоте, пристигнал на посещение в Неапол, не пести похвалите си по нейния адрес. Скоро сър Хамилтън е затрупан с предложения към нея. Но и той се влюбва и решава да се ожени за нея. Така девойчето на чеширския ковач от бивша лондонска проститутка се превръща през 1791 в леди Хамилтън, посланичка в неаполския кралски двор. Ема се държи като лоялна съпруга. Въпреки скандалната си слава не е лека жена, знае какво дължи на съпруга си и няма никакво намерение да го предава. Но срещата и с адмирал Нелсън преобръща всичко. Звезда, звезда, звезда. Когато Ема Хамилтън вижда победителя при Абукир, не е обезкуражена от външния му вид. За нея той е истински герой и осъкътяванията го правят да изглежда по-голям благородник. Той не е като пълководците, които оставят войниците си да посрещнат сами опасността, а участва наравно с тях в боя и носи героичните белези от това. Изправя се пред него и промърморва някакъв поздрав. От своя страна Нелсън й отправя възхитен поглед, от който тя потръпва и не знае какво да каже. Съпругът й се притичва на помощ. Надявам се, адмирале, че ще отседнете при нас. Намесва се крал Фердинанд. Господин посланик, адмиралът прие моята покана за кралския дворец. Нелсън го прекъсва с глас, свикнал да заповядва. Промених решението си, ваше величество. Ще отседна при моите съотечественици. След няколко часа той се настанява в двореца Сеса, луксозно жилище над Неаполския залив. И сякаш попада в рая. След моментно отдръпване, от стеснителност и поради някакви останки от принципи, Ема се оставя да я повлекат стихиите. Пее за него, като си акомпанира на пиано, и дори се осмелява да танцува. Неизбежното не закъснява да се случи. Хорейшо Нелсън и Ема Хамилтън стават любовници.
Това не е обикновена авантюра. Двамата влюбени изживяват истинска страст, която ще трае до смъртта им. Сър Уилям не може да стори нищо, за да я възпре. Той отдавна е осъзнал, че Ема не може да му остане вярна и щом един ден ще обърне поглед навън, нека това да бъде към най-влиятелния човек в кралството. И дори ги окоръжава да се разхождат заедно, а вечер под предлог, че го боли глава, ги оставя насаме. Поведението му не е съвсем безкористно. Новините от Италия са лоши. Оня дявол Бонапарт напредва на юг и ако стигне до Неапол, Бог знае какво ще се случи с колекциите му. А за него те са единственото стойностно нещо. Държи на тях повече от всичко на света. И избрал подходящ момент, споделя грижите си с госта. Адмирале, вие знаете, че съм събрал някои антични предмети, които са доста ценни. Колекцията ви е известна в цял Неапол, сър Хамилтън. Е, добре, бих искал да я пренеса на сигурно място в Англия, времената са смутни. Цялата ми флота е на ваше разположение. Един кораб е достатъчен. Ами тогава ще ви дам колоса. Той е специализиран за превоз на стоки. Звезда, звезда, звезда. Сред корабите, хвърлили котва на рейд пред Неапол, колоса не е най-добрият. Масивният му силует контрастира с стремителните линии на фрегатите. Макар да е въоръжен и да има топове за защита, не е предназначен да участва в битките. Това е снабдителен кораб, един от четирите в британската флота и единственият, който я последва в Средиземно море. Ролята на този тип кораби е първостепенна. Пренася амунициите, другите военни материали и хранителните припаси за останалите съдове. Освен това е пригоден да приема болните и ранените. А моряците от екипажа му са опитни занаятчии и работници, способни да извършат всякакви ремонти. През тази война колоса храбро изпълнява мисията си. Кръстосва из Средиземно море, натоварен с тонове котви, платна и всякакво друго оборудване. Помага на не един кораб, изпаднал в трудно положение, и приема на борда си стотина ранени англичани и французи. Колоса има голям трюм, разделен на две. В предната част са струпани бъчвите с вода и бира, запасите от храна и други материали. В задната се пазят буретата с барут, тонове муниции и различни оръжия. Всичко това е засипано с пясък, за да не хвъркне във въздуха при внезапен удар. Капитан на кораба е Джордж Мюри. Той е опитен моряк и стар приятел на адмирал Нелсън. Затова не е изненаден, когато го канят в двореца Сеса. Адмиралът го посреща приятелски. Имам поръчение за вас, Джордж. Трябва да пренесете необичаен товар. Ще го направя по най-добрия начин. За какво става дума? За едно съкровище, колкото ценно, толкова и чупливо. Сър Уилям Хамилтън притежава уникална колекция от гръцки вази и иска да я изпрати в Англия. Ще я опаковат тук и ще получите съндъците. На всяка цена трябва да се предпазват от удари. Капитан Мюри се замисля и казва. Смятам, че намерих начин, ще ги складираме в багажното при експлозивите. И уточнява предучудение Нелсън. Ще ги заровим в пясъка. Това е най-добрият начин да ги държим неподвижни. С изключение на корабокрушението, нищо не може да ги помести. Отлично. Опаковането ще завърши след няколко дни. Веднага след това заминавате. Джордж Мюри поздравява началника си и се оттегля. Всъщност няма нищо против да вдигне котва. Вече е октомври и лошото време наближава. А колоса е в критично състояние. Това е стар кораб, 11 годишен, понесъл много изпитания през последните войни. Платната му са износени, мостикът е прояден. Най-зле са горните части на корпуса, отслабнали са и в случай на силно вълнение могат да отстъпят пред вълните и да се разпаднат. Тъй, че завръщането му у дома ще бъде за последно. После ще го разоръжат и разглобят. Да се надяват, че последното плаване ще премине добре. Звезда, звезда, звезда. 15 октомври 1798. Колоса се готви да напусне Неапол. Съндъците са пренесени най-внимателно и са натоварени на кораба. Уилям Хамилтън настоява да присъства лично на операцията. Ема стои до него през цялото време. Самият Нелсън не се вижда. Носят се слухове за връзката му с младата жена и той е сметнал да не се показва с семейството. Сър Хамилтън е предоволен от начина, по който се уреждат нещата, благодари на капитана и двамата Сема слизат на брега. Веднага след тръгването им капитан Мюри дава заповед да вдигнат котва. Времето е великолепно, но дали ще остане такова? Докато корабът излиза бавно от неаполското пристанище, капитанът произнася полугласно.
С Божията милост. Звезда, звезда, звезда. Отначало пътуват безпроблемно. Наминаване през Гибралтарския проток, времето е все така прекрасно, метеорологичните условия не се променят до пристигането им в единственото междинно пристанище, Лисабон. Но точно там започват произшествията. Първото няма нищо общо с навигацията и би трябвало да отмине без последици, но причинява истинска неприятност на капитана. Още щом хвърлят котва в пристанището, един британски контр-адмирал се качва на борда и му заявява. От адмиралтейството ви нареждат да върнете в Англия тялото на адмирал Шулдам. Наредих да го донесат. Малинекс Шулдам е съвсем различен от Нелсън. Произведен адмирал на 75 годишна възраст, без да е сътворил нещо забележимо, умира в Лисабон. Ловният му ковчег се вижда на кея, готов за товарене. Джордж Мюри нарежда да го качат на борда и да го настанят в трюма при мунициите и съндъците. Но напрежението сред хората му се покачва. Макар сам той да е безразличен към подобен род неща, моряците са суеверен народ и според тях пренасянето на мъртвец носи нещастие, при това става дума за чужд моряк. От този миг нататък екипажът ще се изнерви и съществуват всички рискове да не го владее, ако се случи някоя неприятност. Второто произшествие е много по-сериозно. Каквато практика има при всяко междинно спиране на брега, един корабен дърводелец оглежда състоянието на плавателния съд и докладът му е тревожен. Частите, подсигуряващи сцеплението на корпуса, са износени. Още при първата буря ще се разпаднат. Колоса не е в състояние да излезе в открито море. Знам, но трябва да замина. Нямам избор. Дърводелецът клати глава и също като капитана в началото на пътуването произнася. Тогава с Божията милост. Звезда, звезда, звезда. Колоса напуска Лисабон на 25 ноември и изглежда чудото ще стане. Времето е хубаво. Наистина, на 6 декември небето притъмнява, но Англия вече се вижда. Дори в далечината може да се различи югозападното пристанище на Корнуелските острови. За съжаление се разразява бурята. Внезапно и страховито се спуска от север. Вятърът свисти на порви, високите вълни прехвърлят фалшборда. Корабът се пълни с вода, налага им се непрекъснато да я изгребват. Джордж Мюри стои до кормчията и се опитва да достигне островите сили, които са продължение на Корнуелските. Знае, че крайбрежието им е изключително опасно, там подводните скали са многобройни и страшни. При ясно време се виждат, но в бурята само провидението може да им помогне. Целта му е остров Самсън с единственото прилично място за хвърляне на котва. Ето го най-сетне. Не може да бъде сбъркан с друг. Образуват го два хълма, ограждащи участък плоска земя. Колоса се насочва натам. Дори в бурята се чува как скърца корпусът му. Нима ще се разпадне? В този случай всички ги грози неминуема смърт. За щастие непоправимото не се случва и корабът се приближава до подходящото място. Диаметърът на рейда пред остров Самсън е най-много миля. И дума не може да става да слязат на брега, колоса е твърде голям, за да се добере до кея. Дълъг е 65 метра, широк, 18, освен това е претоварен. Джордж Мюри нарежда да хвърлят котвата и изпраща старши матроса да премери дълбочината, трябва да узнае дали е достатъчна и дали няма скрита опасност. Скала, потънал кораб, изоставена котва. При огромните вълни корабът всеки миг може да удари дъното или някое препятствие и тогава край. Все пак старшият носи добра вест. Препятствия няма, водата е достатъчно дълбока. Е, тогава ще изчакат да утихне бурята, за да продължат по-нататък. Платната са спуснати, всеки товар, който може да наруши равновесието, е вързан здраво. Така минават два дни, но времето не се подобрява. Вместо да отслабне, бурята се засилва. На 9 декември котвената верига се скъсва. Това е истинска катастрофа. Колоса се залюлява страхотно, в един миг изглежда, че ще се преобърне. Осъзнал веднага положението, капитанът заповядва да спуснат помощната котва, която е по-лека от главната. Но към 17:30 часа и тя се откъсва. Правят плаваща котва, нарязват много платна, връзват ги с въжета и ги хвърлят зад борда. На празни усилия, побеснелите вълни и вятърът късат всичко. Положението е критично. Бурята тласка вече кораба към скалиста плитчина, където ще се разбие. Джордж Мюри отчаяно се мъчи да промени посоката на движение. Заповядва да струпат всичко възможно на носа, за да стане по-тежък и да завърти кораба. Но онова, от което се страхува, се случва.
Моряците, опълчвали се досега срещу всички опасности, са станали апатични, изгубили са всякаква енергия и са примирени с съдбата си. Той долавя откъс лечни приказки. Това е адмиралът. Вика ни в ковчега си. Всички отиваме при него. Някои стоят и гледат тъпо, други се молят. За да възстанови дисциплината, капитанът взема крайни мерки. Нарежда на офицерите да извадят револверите и да заплашат с разстрел всеки, който откаже да изпълни задълженията си. Около 18 часа колоса допира дъното пред скалистата бариера на Уолриф. Сега е отливът, но морето скоро ще се повдигне Бог знае до каква височина. Мюри нарежда да отводнят пълния трюм, от което няма особена полза, но поне ангажира хората му и ги отклонява от черните мисли. В полунощ рулят се откъсва, а вятърът се усилва. Целият трюм е наводнен, дори и палубата. Всички са се струпали на едно място, включително и стотината ранени, преместени с голяма мъка. Но вълните не мирясват и положението става неудържимо. Налага е да се покатерят по такелажа и платната. И отново най-трудното е да настанят ранените, повечето от тях в ужасно състояние. Нещастниците са вдигнати в нещо като хамаци, направени от останки от платната и в страдания и мъки са принудени да останат в това ужасно несигурно убежище. Сторено е всичко, което е в границите на човешките възможности. На корабокрушенците не им остава друго, освен да чакат морето да се поуспокои и жителите на остров Самсън да им се притекат на помощ. Оцелелите се преброяват. Оказва се, че са дали само една жертва, старшията, сондирал дъното по заповед на Джордж Мюри. Паднал е във водата и е невъзможно да го извадят. От другата страна на рейда жителите на Самсън не изпускат нищо от драмата. Това са 15-ти корави мъже, които отглеждат картофи и живеят в къщи, почти потънали в земята, за да устоят на яростните ветрове. Разбрали са какво предстои да се случи и коментират примирено. Ама и тази буря си я бива. Няма да се поместят оттам, това е ясно. За тези бедни люде всяко корабокрушение е добре дошло. В най-лошия случай им носи стока, която им принадлежи по закона на морето, снабдява ги с провизии, дрехи и всякакви предмети. Но все пак не са морски разбойници. И когато силата на бурята отслабва, скачат в корабчетата си и въпреки всички рискове се впускат да помогнат на оцелелите. Спасителната операция трае дълги часове в изключително опасни условия, но те успяват да спасят всички, включително ранените. По нареждане на капитан Мюри дори слизат в трюма с мунициите и качват горе ковчега на адмирал Шулдам. Изоставен на яростта на вълните, колоса се разпада бързо. На 17 декември пада голямата мачта. Бурята отихва чак на 21. Корабокрушенците са върнати в Англия с специално изпратен кораб. Звезда, звезда, звезда. Загубата на кораб от кралската флота автоматично свиква военния съвет. Скоро след това и трибуналът, предназначен да съди корабния капитан Джордж Мюри, е събран на борда на гладиатор, хвърлил котва в Портсмут. Капитанът подробно излага обстоятелствата около драмата, представя и бордовия дневник, който е успял да спаси от вълните. Присъдата е в негова полза. Бурята е единственият виновник за крушението на колоса. Капитан Мюри е оправдан и дори получава поздравление от съвета за това, че с хладнокръвието си е успял да избегне по-голяма драма. Остават вазите, за които при корабокрушението никой не е помислил. Сър Уилям Хамилтън не знае още за съдбата им. Неаполският двор преживява трудни времена. Пред Наполеоновия марш по полуострова дворът бяга в Сицилия, където пребивава в несигурна обстановка. Едва в средата на януари британският посланик научава от племенника си Чарлз Гревил онова, което за стареца е най-страшната катастрофа. Новината го довършва. Съсипва му здравето, но най-силно е поразен духът му. Истинска пропаст го дели от Ема, която с целия блясък на 30-те си години вече вижда в него само мърморещия старец, обсебен от грижи, които не са нейни. Малко по-късно той се връща в Англия. Тя го придружава, но е бременна от Нелсън и ражда малката Хорация. Уилям Хамилтън умира през 1803. Нелсън го надживява само с 2 години. Убит е в битката при Трафалгар на 21 октомври 1805. Ема не се възстановява от този удар, пропива се и умира през 1815. Колкото до останките от колоса, те се виждат дълго време върху скалистата бариера на остров Самсън.
Най-сетне адмиралтейството наема водолаза Джон Дин, изобретател на портативен, патентован и високо оценен скафандър. Той изважда на повърхността онова, което интересува военната флота. Два топа, скрипци, лебедки и различно оборудване. Античните предмети са погълнати от тинята и изчезват във вълните и забравата. Звезда, звезда, звезда. Отминават почти две столетия. През 1974 Роланд Морис от Корнуелските острови, който още от детството си има страст към подводните мистерии, се разхожда на малкия остров Самсън. Пролете. Времето е хубаво и легве трет звълнува травите. Картофените полета отдавна са изчезнали, откакто и последният обитател е напуснал острова. Изоставените къщи, наполовина потънали в земята и тук там спаднали покриви, приличат на останки от странна цивилизация. Роден през 1919, Роланд Морис отрано се подчинява на страстта си, става водолаз с скафандър и когато избухва Втората световна война, той постъпва при подводничарите. След сключването на мира основава фирма за издирване на останки и поръчките валят една след друга след множеството корабокрушения през войната. Мечтата му е да открие колоса. Подробно е изучил историята му, свързана с любовта на Нелсън, най-големия английски моряк. Макар да не е специалист по античността, Роланд Морис знае всичко и за колекцията на Хамилтън. Снабдил се е с репродукции на скиците на художника Тишбейн, директор на Неаполската художествена академия, който е пресъздал най-хубавите вази преди опаковането им. Разбира се, чупливите предмети сигурно са станали на парчета, от корабокрушението и от теченията, разтърсили кораба преди близо два века. Изключено е да се надява на някаква търговска печалба, но това няма значение за Морис. Той се е зарекал да изтръгне от морето вазите на Сър Уилям. И ще бъде първият след Джон Дин, който ще се спусне на това място. Така ще докосне мечтата от юношеските си години, заради която толкова търпеливо събира пари от спечеленото при предишните си мисии. Звезда, звезда, звезда. В началото на юни 1974 екипът му се настанява в полусъборена къща на острова и операциите започват. Оказва се, че няма да бъдат лесни. Роланд Морис и водолазите му попадат сред истински гъсталак от сплетени водорасли. Превръщат се в подводни косачи, изтощителна работа, но увенчана с успех, защото след няколко седмици изваждат малка котва. Това е именно помощната котва, пусната от колоса след загубата на голямата. Няма съмнение, че се намират на точното място. Съгласно британския закон Роланд Морис декларира официално, че е открил останките и е упълномощен да продължи с издирванията. Само че поради характера на товара те ще бъдат под наблюдението на секцията по гръцка античност при Британския музей. През следващите дни водолазите откриват топове, гюлета и успяват да направят опис на отломките, пръснати на пространство с дължина около 200 и ширина около 100 метра, което надхвърля размерите на кораба и се обяснява с действието на теченията. Едва след година, в началото на лятото, един водолаз изплува, вдигнал ръка с блестящ, вдлъбнат предмет. На него майсторски е изобразено лице на сатир. Роланд Морис го сравнява с скиците на Тишбейн. Изглежда е от големия кратер, една от най-красивите вази в колекцията. От този момент нататък парчетата започват да се трупат. След 3 месеца вече са събрани 35 000 късчетата на един фантастичен пъзел. Директорката на античността в Британския музей е ентусиазирана. Всичко е изпратено в нейните ателиета за възстановяване без прецедент в световната историята на реставрацията. И ето, след дългогодишни усилия през септември 1978 музеят представя изключителна изложба – античните предмети на колоса. Сред експонатите на видно място е поставен големият кратер. Експертите го приписват на художника от Пелей, работил в Атина между 440 и 430 г. Пехре. Хехре. Човек не може да се насити на гледката от възхитителни вази с по-скромни размери, но всичките са с забележителна изработка. Престоят им под водата не е отнел блясъка на изображенията. Така завършва историята на колоса. Без да бъде изключително, неговото съкровище е сред най-очудващите и вълнуващите, извадени някога от морето. Розовото съкровище, когато влиза в кабинета на своя директор в майската сутрин на 1979, Марсел Блюри няма и най-малка представа какво го очаква.
Младият 29-годишен химик смята, че поне до сега напълно е задоволил с работата си голямата фармацевтична лаборатория, която го нае. Сам той е изключително доволен от поста си, свързващ науката с обществената полза чрез създаване на нови методи за лечение. Едва е седнал и директорът му подава снимка на красиво розово цвете. Знаете ли какво е това? Признавам си, че не. Може и да го има в градината ми, но не разбирам много от ботаника. Положително го няма в градината ви. Това е рядък вид зимзелен, Винца Росеа, който за разлика от познатия ни зимзелен расте само в топлите страни. И какво искате от мене? Да му осигурите производството. Искате да замина за топлите страни. Точно така. В коя? Не знам. Вие ще решите. Марсел Блори се окукорва. Май нещо не мога да разбера. Директорът се усмихва и започва с обясненията. Винца Росеа има дълга история. Звезда, звезда, звезда. Всичко започва в средата на 18 век, когато един човек от Орлеан с авантюристичен дух, Етиен Дю Флакур, решава да учи медицина, за да стане аптекар. С дипломата в джоба отива в Мадагаскар, наричан през епохата остров Дофен, изпратен от компания Ориент. Там става главен комендант на острова и в Форт Дофен създава първата ботаническа градина в Мадагаскар. Сред тамошните растения има един зимзелен с розови цветове, наречен тонга, висок около 50 см, който расте навсякъде в диво състояние. След завръщането си във Франция Флакур донася един екземпляр, който аклиматизира временно в Блоа, на брега на Луара. Дава му името Винца Росеа, за да го отличи от растящите в страната видове, малкия и големия зимзелен, Винца Мейджор и Винца Майнор. Учените бързо забелязват медицинските свойства на Винца Росеа. Тя е използвана като билка навсякъде, където вирее, и то по различни поводи. В Азия я прилагат срещу блатна треска и кашлица, на Антилите срещу астма, в Сенегал и Суринам срещу диабет, в Индия срещу ухапване от змия. Времето минава. С напредъка на химията розовият зимзелен е изследван научно. И откриват, че емпиричното му прилагане е свързано с една медицинска реалност. Растението съдържа не по-малко от 63 алкалоида с неоспорими лечебни достоинства, като особено забележителен е един от тях, съдържащ се в корена. Става дума за робазина, мозъчен оксидант, подобряващ паметта, зрението и слуха на възрастните пациенти. Това е началото на системното използване на Винца Росеа. Култивирано и отглеждано в Мадагаскар, производството му задоволява нуждите на фармацевтичната индустрия. През 70-те години обаче се появяват първите трудности. Мадагаскар преживява период на политическа и стопанска нестабилност. Военните конфликти се множат, транспортът и сигурността се сриват. Растението практически престава да се отглежда. Ето защо през 1979 лабораторията на Марсел Блори решава да започне производство на медикамента, чието активно вещество е робазинът. Налага се директорът на лабораторията да намери спешно нов терен за отглеждане на растението. Звезда, звезда, звезда. Марсел Блори е разбрал вече целта на директора и новият проект определено му се нрави. Но има два въпроса към началника. Кое е най-доброто място за отглеждане на Винца Росеа? Това никой не го е изследвал. Би трябвало да е подходяща всяка страна с тропически климат в Африка, Азия или Америка. Защо се обръщате към мене? Не съм ботаник. Не, но сте интелигентен и инициативен. Струвате ни се най-подходящият. Значи аз да си избера дестинацията. Точно така. Отдавна си мечтая да видя Мексико. Ако ви кажа Мексико, ще се съгласите ли? Да. Марсел Блори обмисля още известно време предложението. След като обсъжда въпроса с жена си, дава окончателно съгласието си и приготвя куфарите с цел издирване на едно розово цвете. Звезда, звезда, звезда. Пристигнал в Мексико, ученият разтваря университетския хербариум, където са описани всички растения в страната. Ако Винца Росеа липсва, няма повече работа тук и се отправил към някое друго място. Но за щастие тя фигурира. Тогава той отива в биологичния факултет и се консултира с специалистите, които среща. Отговорите им не са окуражителни. Това растение не е с оригинален мексикански произход. Явно е донесено от външни посетители. И едва ли го има много. Може дори да се е загубило. Но ако съществува още, къде да го търся? В южната част на страната.
Но и там температурните условия и влажността не са му достатъчни. Може би на изток, на Атлантическия бряг, или на запад, към Акапулко. Без да получи по-точни указания, Марсел Блори решава да обиколи с кола Южно Мексико. За 6 месеца навърта хиляди километри между Атлантическия и Тихоокеанския бряг и посещава стотици села. Никаква следа от розовото цвете. Обезкуражен, той вече се кани да замине за Индия, когато един ден в края на лъкатушещия път, ограден от гигантски дървета, пристига в село Лос Мангос. Той първото, което вижда след цял час пътуване. Има чувството, че е попаднал на края на света. Минава по край дълга редица съборетини, една от друга по-тъжни. Сякаш не е останал жив селянин. Само хлапета се ровят в пепелта, докато кучетата с хлътнали кореми изчезват с приближаването му. Изведнъж Блори заковава спирачки, като вдига облак прах. Отсреща в градината до барака с разковани дъски зърва килим от розови цветя, ами че това е Винца Росеа. Стопанинът на мястото не закъснява да се появи. Млад е, между 25 и 30 годишен, бедно облечен. Изглежда очуден и неспокоен, дори леко враждебен. В Лос Мангос много рядко се появяват чужденци. Какво обичате, сеньор? Марсел Блори се представя, кимва към градината и пита, без да крие вълнението си. Тези растения ваши ли са? И те, и цялата градина. Много ли ви интересуват? Не можете да си представите колко много. Мога ли да вляза? Човекът се съгласява и на свой ред се представя, Гонсало Ромеро, земеделец. Влязъл в добре поддържаната зеленчукова градина, младият химик се навежда над розовите цветове. Защо сте ги насадили? Не съм ги садил, растат си сами. От години ги изкоренявам, предпочитам да садя фасул и домати. Ама те никнат пак и тъй като жена ми ги харесва, реших да ги оставя. Има ли ги много тук? Не много. Тук-там край пътищата. Човекът прибавя, че в областта на това растение му викат цветето, нимфа, нимфа на испански. Защо ли? Не знае. И стига до въпроса, който го вълнува. Какво искате да правите с това цвете? Марсел му обяснява, че е пратеник на френска фармацевтична лаборатория, която има намерение да произвежда медикамент от корена му. Но съдържанието на веществото с лечебни свойства в растението може да бъде различно. Затова ще трябва да занесе един корен и да го анализира. После разпитва събеседника си. Гонсало живее тук с жена си Анита и двете им деца. Дървената барака и парчето земя са единственото им богатство. Иначе работи по плантации с царевица, един ден при един собственик, друг ден при друг. Не е ходил на училище, като повечето жители на Лос Мангос, загубеното селце, където няма нито течаща вода, нито ток. И заключава. Тук всички сме бедни, сеньор, и най-вече аз. Мислите ли, че ще има някаква полза от нимфата за Анита и за мене? Ако резултатът от анализа е добър, можем да създадем голяма плантация. На Гонсало Ромеро не му се вярва, но се съгласява младият химик да си вземе корен зимзелен. Марсел го изтръгва внимателно от пръста и си тръгва, като казва на Гонсало Ромеро. Ще се върна да ви съобщя резултата. Макар да знае, че младият селянин не му вярва на нито една дума. Звезда, звезда, звезда. За да направи добър анализ, на Марсел Блори му се налага да се върне в град Мексико. Получените след 2 седмици резултати са смайващи. Винца Росеа от Лос Мангос съдържа робазин в 2 пъти по-висока концентрация, отколкото тази от Мадагаскар. Щом осведомява директора на лабораторията, му поръчват незабавно да започне производството, независимо от времето и средствата. Тъй като му предстои да изкара дълго време в този район, Марсел разполага щаба си в Катемако, красиво градче на брега на дългото 15-на километра езеро по-долу от Лос Мангос. Това е единственото място в близките околности, където има хотел, достоен за това име. След това посещава Гонсало Ромеро да съобщи и на него новината. Намира го в компанията на съпругата и двамата им синове. Вие се върнахте. Значи моята нимфа е добра, така ли? Страхотна е. Предлагам ви да започнем веднага да я отглеждаме. Не мога да ви дам моята градина. Тя ни изхранва. При всички случаи ще ни трябва по-голяма площ. Нямате ли някаква идея? Само това имам, сеньор. Тук се намесва Анита. Имаме и нивата на майка ми. Колко е голяма? Почти хектар, но е запустяла. Ще я почистим и ще я разорем. Марсел се обръща към Гонсало. Искате ли да ми помогнете?
Имам си достатъчно работа. Ще ви давам надница, а ако всичко стане както трябва, ще ви изкупя продукцията. Нима сте толкова богат. Аз не съм, но лабораторията да. Гонсало Ромеро го гледа подозрително. Съмнява се. За него Марсел Блори е гринго, а всички гринговци напират да управляват всичко с парите си, но причиняват само усложнения и неприятности. Младият химик настоява. Хайде да опитаме за известно време. Ако не сте доволен, ще се откажете. Звезда. Накрая Гонсало Ромеро се съгласява. Дори и тъща му се оказва склонна да отдаде земята си под найем. Работата може да започне. Почистването на изоставената нива не е проста работа, но двете жени успяват да се справят. Марсел изследва почвата, оказва се от вулканичен произход, което е още по-добре, защото е подходяща за отглеждането на зимзелена. След това трябва да събере семената от винца Росеа в зеленчуковата градина на Гонсало, от всички растения. Това са шушулки с малки черни топчести зрънца. На всеки стрък има по около 30. Накрая успяват да съберат не повече от 2 шепи семена. Малко е, но с тях трябва да започне голямата авантюра. Засяват семената. Засятата площ заема съвсем малка част от нивата. Копаят канали за напояване с вода от близката рекичка. После покриват земята с мрежи, за да защитят семената от птиците. И сега им остава само да чакат. Всеки божи ден Марсел Блори пристига на нивата да види дали в охраната на цвят земя не се подават първите кълнове, показващи, че семената се са хванали. Шетането му насам-натам не остава незабелязано. Местното население определено се държи враждебно. Той би искал да се обясни с селяните, но никой не му говори и Марсел предпочита да не взема инициативата. Само децата идват при него с весели писъци. Преди родителите им да ги извикат обратно. Най-сетне след 2 седмици първите кълнове се подават от пръста. 1, после 2, после 10, после повече от 100. И растат много бързо. Очевидно почвата е добра за тях. Когато растенията цъфат и връзват, той обира малките черни семенца и отново ги засява. Засятата площ се удвоява. Така след много месеци красива розова завивка покрива цялата нива на тъщата. Тази гледка се отплаща на двамата мъже за всичките им усилия, кара ги да забравят умората, труда под лъчите на жаркото слънце, хапещите комари, страха от змиите, вулканичните камъни, които трябва да събират, и каналите, които трябва да изкопаят, за да докарат водата. Защото Гонсало Ромеро се запалва по идеята. Има роля, разбира се, и парите, които получава всяка седмица, както и перспективата да продаде реколтата си и да се отърве от мизерията, но вече го изпълва чувство на приятелство и уважение към Марсел Блори. Открил е в него сериозен и благоразположен мъж, взискателен учен, който не бяга от черния труд на нивата. От друга страна, е горд да научи от младия химик, че това е единственият начин за получаване на лекарството, помагащо на хиляди хора. Обаче жителите на Лос Мангос гледат все така враждебно на натрапника французин. И непрекъснато подхвърлят на Гонсало Ромеро. Какво си се хванал с този гринго? Да отглеждаш бурени, ама че идея? Да, но ми плаща за това време. Подиграва се с тебе. И ще те разори. Не само, че няма да ме разори, но и вас ще ви накара да работите за него. Ще облагодетелства цялото село. Най-сетне идва време да прибират реколтата. Марсел и Гонсало вадят по-отделно всеки корен на нимфа, внимават да не го повредят. После отсичат корените с мачете и ги отделят от останалата част на растението, за да преминат към следващата операция – сушенето. За целта подреждат корените върху найлони в градината на Гонсало. За една седмица корените изсъхват напълно. Марсел Блори вече може да ги изпрати в Франция и да плати на мексиканеца според уговорената цена. Следващата програма е проста – нова реколта. Но младият химик се изправя пред нов проблем – разрастване на производството. Звезда. Френската лаборатория получава изпратените и корени. Съдържанието им на робазин е 2 пъти по-високо от това на мадагаскарските растения. Марсел Блори е успял да увеличи концентрацията му по естествен път. Резултатът е забележителен, но това е само началото. За лекарството, изпращено в десетки страни, е нужно голямо количество корени от зимзелен. Тъй, че дирекцията поръчва на Марсел да разширява производството на място. Дали ще успее да убеди останалите селяни?
Няма нищо по-несигурно, а в случай на неуспех ще бъде принуден да започне всичко от начало в друга страна. Месеци напрегнат труд ще отидат на вятъра, една голяма надежда ще угасне. В Лос-Мангос, както навсякъде другаде, селяните се делят на собственици и ратай. Последните, такива като Гонсало Ромеро, живеят почти в мизерия, което не значи, че първите са богаташи. Просто имат повече земя. Почвата, навсякъде с вулканичен происход, е плодородна, но нямат възможност да я експлоатират пълноценно с торове и машини. Тъй, че се трудят също като дедите си и засяват онова, което ще порасне само с Божията помощ, преди всичко боб и царевица. Такива са хората, които трябва да убеди. Марсел Блори знае, че сам няма да успее. И оставя да действа Гонсало Ромеро, който отначало отива при сравнително по-кротките и ги вика на събрание. Събират се 20 стопани, включително и една жена. Лицата им са намръщени. Но Марсел и Гонсало са готови да отговорят на всички въпроси. За какъв дявол е това, което правите? Да отглеждаш бурени, не сме виждали такова чудо? Отговаря Гонсало. Набляга на онова, което го е поразило най-силно. От тях се прави лекарството, дето помага на старите хора да виждат и чуват по-добре и да подобрят паметта си. Лабораторията на Марсел Блори го произвежда. Нимфата расте на много малко места в света. Ето защо ни трябва помощта ви. Жителите на Лос-Мангос се споглеждат очудено. Явно не са очаквали да чуят това. Но продължават да се дърпат. Никой не знае как се отглеждат цветя. Ние съдим само зеленчук. Двамата с Марсел го правим повече от година. Ще ви покажем. Французинът се намесва. Трудът ви ще бъде платен много по-добре от това, което е било досега. Моята лаборатория се ангажира да изкупи цялата ви продукция. Това са само приказки. Ако се хванем, един ден може да изчезнете и ще останем с цветята в ръка. Не са приказки. Ще ви плащам в аванс. Ще получите парите си още преди сеитбата. Последният аргумент коренно променя атмосферата, макар да има още възражения. Жителите от Лос-Мангос са прости хора, които не искат да променят навиците си. Изхранват се с това, което сеят. Парите им трябват само да си купят необходимите неща, за които ходят чак в града, защото в селото няма търговци. Марсел Блори успокоява последните им страхове. Никой не ви кара да сеете единствено нимфа. Само на част от земята. На другата пак ще имате боб и царевица. Този път май нямат какво да възразят и Марсел Блори става да им благодари лично. Но когато се приближава до жената да изтисне ръка, тя се отдръпва стреснато с уплашена физиономия. Гонсало Ромеро му пошушва. Тук не можеш да подадеш ръка на омъжена жена. Противно е на обичаите. Трябва съпругът да разреши. Марсел Блори веднага се извинява, но случката обикаля селото и за малко да провали начинанието. След няколко дни друга суматоха на свой ред изправя сделката на ръба на провала. Група жени нахлуват при Гонсало. Вярно ли е, че грингото обещал да плаща за всяка реколта преди още да е засята? Да. Не ви ли харесва? Хичама. Щом получи толкова пари на куп, мъжът ми ще ги пръсне в кръчмата и по борбите с петли. До последния петък. И после ще гладуваме. Какво искате тогава? Друго. Не знаем какво, но да е друго. Най-сетне Марсел Блори намира изход. Да, ще плаща населените в аванс, но на 6 пъти, в съответствие с етапите на работата. Невероятно, но сега всички обявяват, че са доволни от Соломоновското му решение и отглеждането на винца Росеа започва. Звезда, звезда, звезда. И върви добре. Семената от нивата на тъщата се оказват достатъчни за плантация от цели 20 хектара. Марсел и Гонсало наставляват селяните през всички следващи етапи – разсаждане, плевене, събиране на семената, и те бързо свикват с новата култура. Не след дълго нови земеделци започват да пристигат и да искат да работят при тях, защото тук плащането е по-добро и по-редовно, отколкото на блоковете с царевица. Собствениците на земята са принудени да им отказват. Лека по лека 20 парцела около селото се покриват с красиви розови цветове под очудения и малко завистлив поглед на онези, които са отказали да участват в авантюрата. Лос-Мангос се е превърнал в първия и единствен център за отглеждане на винца Росеа в света. Всичко това интригува все повече хора. В отглеждането на този зим зелен,
който дявол знае за какво се употребява, трябва да се крие нещо. Фактът е още по-подозрителен, защото е обществена тайна, че в съседната провинция Чиапас селените отглеждат тайно кока. И неизвестно откъде, може би от самия Лос Мангос, но до властите пристига анонимен донос и няколко дни по-късно Марсел и Гонсало получават голямата изненада в живота си. Една зарен, още по разсънване, в селото нахлуват бронетранспортьори. От тях се смъква цяла тълпа полицаи с автомати в ръка, докато в същото време над главите им кръжат два хеликоптера, които най-сетне кацат до плантацията, вече обградена от полицията. От единия хеликоптер слиза облечена в бял комбинезон млада жена с цяла походна лаборатория и веднага се хваща на работа. Около нея се върти офицер с уоки-токи в ръка, готов да даде заповедите си в съответствие с резултата от проверката. Пристига и предупреденият Марсел Глори, но полицейският кордон не му позволява да се приближи. Може само да наблюдава отдалече младата жена в бяло, надвесена над цветята. След известно време, което му се е сторило безкрайно, тя се изправя и казва нещо на офицера, който му махва с ръка да се приближи. Жената го гледа очудено. Защо отглеждате винца Росеа? Какво ще я правите? Ще получавам лекарство от нея. Работя за една фармацевтична лаборатория. В такъв случай можете да продължите. Няма нищо незаконно. Малко след това хеликоптерите излитат, изнасят се и бронетранспортьорите. Звезда, звезда, звезда. Няколко седмици по-късно реколтата предизвиква силно вълнение. Наобиколени от гъстата любопитна тълпа, рела, теглени от бикове според местния обичай, обръщат земята и вадят корените, без да ги повреждат. Земеделците минават по браздите и събират на големи снопове целите растения, като отсичат корените им с мачете. После откарват сталиги корените в бараката на Гонсало, където ги подреждат грижливо върху големи найлони, постлани в градината. Следващата седмица любопитните се изреждат да наблюдават съхненето на растенията, като предизвикват недоволството на собствениците. Всеки от тях стои на пост при своите си корени с мачете в ръка или дори с пистолет в пояса. Най-сетне на седмия ден всичко е готово. Само притежателите на корени могат да ги пипат. Те ги събират в громадни чували и ги носят към големия кантар. След измерването всеки селянин получава незабавно парите си според тежестта на продукцията под завистливите погледи на останалите жители на Лос Мангос и се подписва в приходно-разходната книга с отпечатък от десния си палец. Сетне корените се балират на пакети по 100 кг и се товарят на камион, който ги откарва до пристанището Веракрус, за да отплават към Хавър. Звезда, звезда, звезда. Отглеждането на винца Росеа се превръща в основния поминък на Лос Мангос. След получаване на новата реколта лабораторията на Марсел Блори му възлага да организира индустриално отглеждане на растението. Трябва да създаде предприятие и да засее културата на цели 50 хектара. Вече е крайно време да разговаря с кмета, защото властта трябва да бъде приобщена към предприятието. Гонсало Ромеро се нагърбва с организиране на срещата и Марсел Блори е прият официално от Общинския съвет. Под сянката на голямото мангово дърво на селския Мегдан народните избраници изслушват френския химик. Атмосферата е много по-непринудена, отколкото на предишните срещи. Полицейската акция е разпръснала подозренията за трафик на наркотици, а изкупуването на успешната реколта е направило силно впечатление. Във всеки случай колебанията са се изпарили. Марсел Блори подава на кмета, един от малцината жители на Лос Мангос, които могат да четат равносметката от реколтата и доклада на лабораторията за винца Росеа. Кметът преглежда сметките, без да прави коментар, и взема думата. Сега какви са ви намеренията? Искам да увелича с 30 хектара площите за производство и да го организирам по рационален начин. Помислихте ли добре? За кое? Вие смятате, че ни носите доходи, но можете да ни разорите. Лос Мангос е традиционно общество. От векове живеем по един и същи начин. Ако заради нимфата зарежем всичко останало, ще ни сполети катастрофа. Нещата не стоят така. Предлагам 30-те декара да бъдат разпределени между 50 собственици. Те ще отделят за нимфата само част от земята си и ще продължат да отглеждат царевица и фасул, за да се изхранват. Освен това ученият обяснява метода на заплащане, който е въвел.
Неговата лаборатория го е упълномощила да плаща в аванс, но той го прави постепенно, с което се избягва получаването на по-големи суми, които биха дестабилизирали домакинствата. Разговорът продължава още известно време. Кметът и общинските съветници си дават сметка, че французинът уважава традициите им и накрая дават съгласието си. Доволен, Марсел Блюри заминава за град Мексико, за да основе фирмата, която нарича Нинфамекс. Той осигурява ръководството й, подпомогнат от сътрудниците, пристигнали от Франция, и вече посещава по-рядко Лос Мангос. Там Гонсало Ромеро следи за организацията на работата. Той държи сметките, насърчава новите кандидати от селото, помага им, когато трябва, и контролира съвестното извършване на работите. Методите не са се променили, както винаги са традиционни. Хората се трудят с ръла, теглени от бикове, сеитбата, плевенето, събирането на семената и ваденето на корените, всичко се върши на ръка. Звезда, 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 реколтата е богата. Малко по-късно Марсел Блюри преминава на следващия нов етап, решава стриването на корените да се прави в самото Лос Мангос. Това дава две предимства, намалява двойно теглото на продукцията, с което намалява и транспортните разходи, и създава нов източник за доходи на селяните. За целта в Лос Мангос трябва да се построи малка фабрика. Кметът предоставя на Нинфамекс терен с подходящи размери, но се явява друг, по-сериозен проблем. Тук няма електричество. Няма какво да движи машините. Все пак за следващата реколта успяват да ги задвижат с помощта на няколко автомобилни двигателя. Времето тече, Марсел Блюри решава да увеличи производството и да въведе на място изпълнението на още дейности. Но за тях са нужни по-мощни машини и повече енергия. Тогава младият химик изпраща до електрическата компания първото искане за свързване, но получава отказ. Най-близката точка на електрическата мрежа е на повече от 15 км и компанията не желае по никакъв начин да се ангажира с разходите. След дълги дискусии Марсел Блюри най-сетне получава съгласието на компанията, като обещава да заплати изцяло строежа на 3-километрова линия с високо напрежение, трансформатор и всички разходи по монтажа. Това е нова победа. Благодарение на розовия зим-зелен Лос Мангос не само се радва на стопанско оживление, на каквото никой не се е надявал, но вече ще има и електричество. Видял пристигащите работници, които слагат стълбовете и обтягат жиците, кметът, силно развълнуван, идва да поздрави Марсел Блюри. Благодаря ви. За Лос Мангос започва нов живот. Директорът на Нинфамекс е не по-малко развълнуван от него. Спомня си деня, когато попадна за първи път в Лос Мангос, отчаян от безкрайните обиколки и готов да се откаже. Обръща се към кмета. След фабриката къде ще прекарате ток? Обсъдихме го в общинския съвет и всички сме единодушни, до гробището, за да го осветяваме нощем. Марсел не може да продума от учудване, но кметът му обяснява, че близо до Лос Мангос е градчето Катемака, което може да бъде наречено световна столица на магиите. Всяка година знахари, шамани, некроманти и прочие екзорсисти от цяла Америка и дори от останалите континенти се събират в него да служат черните си литургии и да призовават демони от всякакъв род. Не стига това, ами за ритуалите си се нуждаят от трупове, те обикалят из района и ги задигат от гробищата. И кметът широко се усмихва. Благодарение на вас вече няма да ни крадат мъртвите. Звезда, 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 вълшебната приказка продължава. Днес повече от 400 хектара в Лос Мангос са засадени с винца Росеа. Селото е с изцяло променен облик. Всички къщи вече са тухлени и имат ток и течаща вода. Лос Мангос се е превърнало в оживена агломерация. До него се стига по хубаво асфалтирано шосе, заменило стария път, прашен лето и разкален зиме. Новите обществени сгради свидетелстват гордо за развитието на градчето. Кметството, красива постройка с колонада, се издига на централния площад до забавачницата и общинското училище. Процентът на грамотните, близък до нулата, когато пристига Марсел Блюри, от доста години вече е почти 100. В Лос Мангос има дори спортна зала и футболно игрище. Не всички негови жители са се посветили на отглеждането на нимфата. От село без никаква търговия, изхранващо се само с онова, което расте по нивите, основно царевица и фасул, сега там има магазини за хранителни продукти, за облекло, има фризьор и дори лютиер, защото в околните екзотични гори има дървесина, идеална за направата на музикални инструменти.
Звезда, звезда, звезда. Така Винцаро сега се е превърнала за Лос Мангос в нещо повече от златна мина. Богатството, създавано от поредната златна треска, е колкото приказно, толкова е илюзорно. Благодарение на него никнат като гъби градове, за да опустеят, щом се изтощят златните жили, и да се превърнат в градове-фантоми. Кметът на Лос Мангос е бил прав да се страхува, че вместо богатство нимфата може да им донесе разорение. Като руши прародителските структури, би могла да дестабилизира населението. Но Марсел Блори, съчетал напредъка с уважение към традициите, успява да избегне отрицателните последици. Благодарение на него хората на Лос Мангос и района около него могат да гледат на живота в розово. Златната планинска верига. В началото на януари 1897 австралийското лято е убийствено горещо. В задушната пустиня Камила отива на работа, яхнал едногърбата си Камила и внезапно зърва човек, който бере душа върху червения пясък. Дошъл от безкрайно далечната Сахара, номадът се заселил на другия край на света, защото англичаните му предложили заплата, несравнима с мизерния живот, който е водил до тогава. В английските колонии пустините са многобройни и безмилостни и има нужда от хора с опит в този климат. Сега той работи с Джон Хардинг, инженер-землемер, натоварен да взема данни за бъдещите пътища. Камиларът се навежда над падналия човек. Млад е, 21 годишен. Лицето му е покрито с остра брада, в юмрук стиска парченца от скала. Спасителят му клати глава. Още един златотърсач. Няма нищо по-банално от това в Австралия от края на 19 век. От десетина години насам в района на близкото градче Кулгарди буквално събират по пътищата късчета самородно злато. През 1882 фермерите Бейли и Форд се впускат да преследват крадци на добитък и първи намират злато. По пътя си забелязват търкалящи се по земята камъни с златни жили. Тъй, че забравили за бегълците. Трябвало само да се наведат, за да съберат 15 кг чисто злато за един само следобед. Това откритие предизвиква невероятен штурм към златото. За няколко месеца населението на Кулгарди се увеличава 20-30 пъти. Година по-късно същият сценарий се повтаря в Калгари. Друг фермер открива, докато се разхожда на кон, невероятно богати златоносни скали. И там човек трябвало само да се понаведе, за да напълни джобовете си с злато. Тъй, че камиларът изобщо не се чуди, като вижда как безжизненият човек стиска в юмрука си късчета самородно злато. Все пак такова събитие не е нещо всекидневно. Напротив, цял век по-късно продължава да живее в паметта на хората. Звезда, звезда, звезда. Минават два дена. Златотърсачът е качен на едногърба Камила и отведен в лагера на Хардинг. Пристигал отдалече. Бил в състояние на крайно обезводняване и дължал оцеляването си само на здравата си натура. Несъмнено и на младостта си. Защото вече избръснат, се оказва много по-млад, отколкото изглежда. Май няма и 20 години. Когато най-сетне идва на себе си, инженерът бърза да го разпита. Имате страшен късмет. Как се казвате? Лесътър. Ако не бяхте вие, вече нямаше да ме има на този свят. Възможно е. Тези късчета, дето стискахте в юмрук, къде ги намерихте? В Кулгарди ли? Съвсем не. Тогава в Калгари. Не, не. Това е друго находище. Много по-голямо. Не вярвах, че може да съществува такова чудо. Хардинг го слуша внимателно. Спасеният, погледнал смъртта отблизо в очите, явно не е още на себе си, но си струва човек да го изслуша. Звезда, звезда, звезда. Луис Хюбърт Лесътър се ражда преди 19 години в Мередит, щата Виктория. Син е на скорошни английски емигранти. Детството му е белязано от приказните легенди, разказвани от родителите му. Особено го поразява онази за полето с рубините. Според техен семеен приятел на скрито място сред планините Макдоналд се спотайва цяло плато, осеяно с скъпоценни камъни като маковете в нивята на пролет. Вече възмъжал, Луис убеждава майка си и баща си да му дадат кон и провизии, за да замине на север с обещанието, като се завърне, да им донесе богатство. Заминава и дълги седмици обикаля пътищата. Намира все пак мястото и веднага разбира къде е грешката. Червените камъни не са рубини, а гранати, чиято пазарна стойност едва би покрила добива им. Потиснат от този удар на съдбата, Луис Лесътър решава да продължи до брега на океана. Чувства се отвратен от издирванията и от цялата Австралия и иска да се наеме като юнга в първото пристанище, до което ще се добере.
Според картите, които носи, планинската верига Макдонел продължава на запад до Индийския океан, който, изглежда, не е чак толкова далече. Все пак отминават още няколко седмици изморителен марш, преди океанът да се появи на хоризонта. Момъкът достига последните склонове на веригата, за да види, че пред него се простират с километри нови планини. Провизиите му свършват, положението от ден на ден става все по-отчаяно. На всичкото отгоре пейзажът се променя и той стига до пясъчни хълмове, каквито има в пустинята, а не в крайбрежната област. Вече не му е останало нищо за ядене. Все пак продължава да напредва и навлиза в пресечена местност, където има шанса да попадне на извор. Разпъва палатката си и остава 2-3 дена, за да си почине, после пак поема към морето, напълнил всички възможни съдове с вода. Звезда, звезда, звезда. Погледът на спасения се замъглява. Картините се редуват пред очите му. И малко след това я открих. Мината. Да. С многото злато. Отначало не забелязвах нищо такова. Само камъни с зелен цвят. Бяха в линия, сякаш някой ги е подреждал, освен това имаха правилна форма, като дялани с чук и длето. Дори си помислих, че съм попаднал на ремонтна част от пътната мрежа и ей сега ще зърна работниците, но там нямаше жива душа. Едва тогава ми хрумна да разтруша няколко камъка. Вътре в тях имаше златни жили. И после. Продължих напред и линията от камъни също продължи. Да не ги е редило някое диво племе. Същото си помислих аз. Рекох си, навлязал съм в свещеното им място и ей сега ще ме нападнат. Но не, нямаше никого. Нито диваци, нито цивилизовани люде. Луис Лесътър поглежда напрегнато събеседника си. По едно време камъните изчезнаха. Край, рекох си. Обаче малко по-нататък се появи абсолютно същата редица. Копнах малко и констатирах, че под земята има още камъни. На някои места златната жила слизаше под пръста, после се появяваше пак отгоре и това в продължение на километри. Невероятно! Ще можете ли да намерите отново мястото? Трудно. После нещата се влошиха. Звезда, звезда, звезда. И момъкът доразказва края на пътилата си. Вървял още много дни, преди да се добере до дюните с червения пясък. Нямал нищо за ядене. Конят му умрял от глад. Останал сам, изгубен сред пустинята. Малко след като изпил последната глътка вода, загубил съзнание. Точно там го открил камиларът. Джон Хардинг изслушва внимателно целия разказ. Готов съм двамата с вас да се върнем там. Ще финансирам експедицията. С какво? Имам пари. Ами службата ви като геодезист. Отказвам се от нея. Вие имате право на 3/4 от печалбата. Аз ще се задоволя с 1/4. Събеседникът му предпазливо възразява. Преди да се върнем там, искам да се уверя, че наистина съм намерил злато. Прав сте. Да вървим в Кулгарди и да дадем за експертиза камъните. Звезда, звезда, звезда. Кулгарди прилича на всички градове, появили се от златната треска, постройки от всякакви материали, най-често дъсчени бараки, ако не и обикновени палатки, редом с тях солидни къщи. Колкото до павилионите за експертиза, има ги навсякъде. Практически на всяка улица. Човекът, комуто Луис Хюбърт Лесътър връчва образците си, не показва никакви емоции, нали по цял ден пред очите му има само злато. Все пак зелената окраска на камъните го кара да се оживи. Странен цвят. Нова жила ли е това? Да, нова жила. Той без отлагане започва анализа и когато се връща, не крие изненадата си. Моите поздравления. Златното съдържание е 850 грама на тон. Много повече от това, което копаят тук. На излизане Джон Хардинг е силно развълнуван. Какво, тръгваме ли? Но Лесътър клати отрицателно глава. Не веднага. Имам намерение да се наема на кораб, не съм се отказал от това. Нуждая се от нови хоризонти. По-късно може би. Инженерът настоява известно време и се примирява. Момъкът е твърде изтощен от авантюрата. Сигурен е, че ако се върне там, ще умре. Затова благодари още веднъж на спасителя си и го напуска. Наистина, обещава му да поддържат връзка. Лесътър тръгва по море и не се обажда в продължение на 3 години. Но се оказва, че държи на думата си. В началото на 1900 пише на Джон Хардинг, за да му съобщи, че е готов да потеглят заедно. Най-сетне голямото приключение може да започне. Звезда, звезда, звезда. Лесътър решава да започне от началната точка.
Ще поеме на път от дома си в посока към находището от червени камъни. Надява се, че като следва същия маршрут, накрая ще стигне до златната си мина. Този път разликата е в големия екип. 5 камили, по-устойчиви от конете във враждебните територии, където отиват съответните сечива и изобилие от хранителни припаси. Момъкът е пресметнал точно. След 3-годишната пауза успява да открие следите от предишното си минаване, дори старите си биваци, и сравнително бързо пристигат в платото с гранатите. Оттам, както и първия път, поемат край планините Макдонал в западна посока, като откриват останки от предишната му екипировка. След много седмици път той разпознава хълмовете от червен пясък, където едва не умира от глад и дори попада на извора, спасил тогава живота му. След това с свити сърца двамата с Хардинг поемат отново на път, попълнили до край запасите си с вода. До тук всичко е преминало добре. Ще имат ли до край същия късмет? Шансът все така е с тях. Пристигат в скалистата местност, която Хардинг разпознава като планините Питърман, и веднага се натъкват на изключителната жила. Това е точно онази странна линия от зелени камъни, сякаш наредени от човешка ръка. Щастливи от постигнатата цел, двамата мъже жалонират терена, чрез което ще отстояват правата си върху откритието. Хардинг снема точните мерки на жилата, простираща се, както му е казал Луис Хюбърт Лесътър, на около 15 км разстояние. После пълнят чувалите с образци самороден метал. Преди да тръгнат, Джон Хардинг пристъпва към най-важната операция – локализиране на терена. През тази епоха вътрешността на Австралия практически е тера инкогнита. Картите са безполезни. Инженерът снема необходимите ориентири, като използва часовника си. Отбелязва кога точно изгрява и залязва слънцето, за да определи географската дължина и ширина. Щом свършват и тази работа, тръгват в еуфорично настроение обратно към къщи. На път са вече много седмици и когато стигат до първия град, Хардинг изведнъж забелязва, че часовникът му е изостанал с 75 минути. Не знае от кога е закъснението и му се налага да се примири с очевидното. Точното местоположение на скалистата златна мина е все така неизвестно. Двамата мъже се скарват яростно. Лесътър смята, че трябва незабавно да се върнат при жилата. Ще се водим от оставените следи. Ще открием пътя благодарение на тях, както го сторихме вече. Прекалено е далече. Няма да ни стигне храната. Ами да купим. С какво? Аз изхарчих всичко за експедицията. Вече нямам нито грош. При вида на разгневения партньор Джон Хардинг предлага друго. Защо не намерим някой да ни финансира? Ще го убедим да подготви нова експедиция. Двамата мъже отиват в Пърт, столицата на Западна Австралия. Но там образците самородно злато не правят никакво впечатление. Злато е, да. И какво? Това е изключителна жила с необикновено високо съдържание на метал. За момента инвестираме в находищата в Кулгарди и Калгурли. Все още са много печеливши. Вашето е в непознат район и дори не знаете къде точно се намира. Може би по-късно. Звезда, звезда, звезда. По-късно, тези две думи ще предопределят съдбата на Луис Хюбърт Лесътър. Налага му се да чака да се изчерпи златото от находищата в Кулгарди и Калгурли, та финансистите да си спомнят за неговата златна мина. За да спечели време, се качва отново на корабите и обикаля света. Живее няколко години в Съединените щати, после се завръща в Австралия, където се жени. През 1914 участва във войната в Европа, на Дарданелите. През 1917 се демобилизира по болест. Върнал се в цивилния живот, отново се опитва да заинтересува финансистите с онова, което нарича Тузлатна планинска верига в центъра на Австралия, Тузлатната верига в планините Питърман, но експлоатацията на Кулгарди и Калгурли продължава и той не получава положителен отговор. Принуден е да убива някак времето си, чак до 1929. Става ту управител на ферма, ту журналист, ту прави няколко изобретения и се опитва да продаде патента им. Световната криза предизвиква рязко покачване на цената на златото. Лесътър смята, че е дошъл моментът да опита късмета си пред правителството. Двамата Джон Хардинг са приети от сър Хърбърт Джеб, председател на Комисията за развитие. Двамата съдружници настояват, показват зелените си камъни, набраздени с злато, но напразно, не успяват да убедят събеседника си, който ги взема за фантазьори или още по-лошо, за мошеници. Разочарованието е голямо.
Хардинг не го понася и малко по-късно умира в Калгари. По жестока ирония на съдбата, точно в този момент положението най-сетне се променя. Звезда. В Австралия синдикатите разполагат с големи фондове и съответно влияят на властите. Лесът решава да опита късмета си при тях. В началото на 30-те години той отива в Сидни, в седалището на Австралийската работническа конфедерация Australian Workers Union. Нейният президент Джон Бейли не е изненадан да види как в кабинета му влиза с тежка походка непознат широкоплещест мъж с прошарена коса, който се представя като Луис Хюбърт Лесътър и без предисловия започва разказ, изпъстрен с приповдигнати епитети, за открития от него дълъг златен път в планините Питърман. Тук синдикалистът показва, че не е предубеден като властите. Ако всичко това е вярно, би било фантастичен извор за финансиране на работническото движение. Той не отказва и прави свое проучване. Отива първо при учените. Експертизите върху предложените от Лесътър образци потвърждават изключително високото им съдържание на скъпоценния метал. От своя страна геолозите са склонни да допуснат, че златният скалист гребен, експлоатиран в Кулгарди и Калгари, спокойно може да продължава под земята до Централна Австралия и да се показва на повърхността на мястото, където Лесътър е открил златната си жила. Сетне президентът на синдиката се обръща към детективите. Те разнищват миналото на Луис Хюбърт Лесътър и разпитват познатите му. Разследването оформя портрета на оригинал, чиято честност не предизвиква съмнение. Може да е фантазьор, но със сигурност не е мошеник. За Джон Бейли нещата вече са ясни. Очевидно става дума за най-голямата златна мина в света. Най-скромните изчисления сочат печалба от 2 милиона долара, достатъчна не само да осигури бъдещето на синдиката и на евентуалните участници в мероприятието, но и да измъкне цяла Австралия от световната финансова криза. Той се свързва с Лесътър, после с сладкодумието си лесно успява да убеди известен брой капиталисти и официални организации да създадат компания, натоварена с издирването на жилата, Central Australian Gold Exploration Company. Акциите й се разпродават бързо и не след дълго компанията разполага с значителен капитал. Подкрепят я от всички страни. Правителството на Нов Южен Уелс осигурява безплатен транспорт до Алис Спрингс, гориво и масла, хранителни припаси и екипировка. Правителството на Южна Австралия се ангажира да подпомогне експедицията с всичко, което е в негова власт. Колкото до страната майка Англия, тя изпраща на изследователите камион с 6 колела Торникрафт, в съдеход, пригоден за пустинни условия. Изпраща и малък самолет, който да лети на разузнаване пред кервана при всеки негов преход и да открива достъпните пътища. А щом се приближат до целта, пилотът да вземе Лесътър на борда за опознавателен полет над златоносния район. На 1 юли 1930 групата, междувременно снабдена с втори камион, напуска Алис Спрингс в Централна Австралия. Всички жители се изсипват на улицата да присъстват на потеглянето на експедицията. Единствено самолетът остава на мястото си. Ще изчака групата да стигне до малко градче Юбилба, където ще му подготвят писта за кацане. Но пътуването към Юбилба се превръща в кошмар. На места пътешествениците едва се придвижват, като судари с мачете си проправят път през джунгла от лиани, подобна на онази в тропическата гора. На други места се борят с обширните площи с пясък, като постилат палмови рогоски, за да не затънат камионите. Дори при по-благоприятни условия Торникрафтът не надхвърля скоростта от 3 км час. Колкото до наетия в Алис Спрингс камион, той бързо-бързо предава Богу дух. В средата на юли австралийската зима е особено сурова. Има толкова студени нощи, че никой от пътешествениците не може да мигне. Всички тропат с крака около Торникрафта. Никой не може да влезе вътре. Лесътър се е заключил в кабината с пистолет и два пълнителя на коленете. С напредването на експедицията се засилва манията за преследване у Луис, който се чуди какви предпазни мерки да вземе. Станал е толкова подозрителен и груб, че никой не му продумва. Все пак след многобройни изпитания групата пристига в Юбилба и подготвя пистата за кацане. Но следват непредвидени пречки и нещастия. При кацането самолетът се разпада, неизползваеме и губят много време, докато наемат нов. Вторият апарат каца успешно в Юбилба. Лесътър и пилотът излитат неколкократно към планините Питърман, но преживяват жестоко разочарование. Не само е невъзможно да локализират жилата, но се оказва,
че цяла пустиня от остри камъни ги дели от целта им. Налага се да се примирят с очевидното. Никой автомобил не е способен да преодолее такъв терен. Самият Лесътър не се ядосва много, защото има друга идея. Преди няколко дни в лагера се е появил с четирите си едногърби камили Пол Джонс, ловец на динго от германски произход. Лесътър иска да го наеме да тръгнат да търсят златната мина. И се опитва да успокои останалите от групата, които се съвещават с часове. Мнозинството го призовава да прояви разум и да се откаже, поне временно, и за сега да се върне в Алис Спрингс. Но той е категоричен. Не, аз продължавам. Не отстъпвам нито крачка назад. И се обръща към ловеца на динго. Елате с мене. Синдикатът ще покрие всичките ви разноски. Пол Джонс не се колебае. Авантюрата си заслужава. Тръгвам. Другите вземат решението, което се налага. Пилотът първи отлита за Алис Спрингс. Останалата част от групата стяга багажа и поема по обратния път. От своя страна Лесътър и Джонс товарят камилите с храна и питейна вода и потеглят на път. Звезда, звезда, звезда. Когато навлизат в нажежената пустиня по посока към губещия се някъде в далечината златоносен масив, откриват, че ги наблюдава група от особено опасните аборигени мяли. Двамата не се поддават на страха и продължават напред сред потропването на копитата на животните в стряскащата пълна тишина на лишените от растителност простори. След известно време се приближават до подножието на планинската верига Питърман. Джон се поддава все повече на златната треска. Постоянно разпитва съдружника си къде точно се намира златната жила. Лесътър вече не му се доверява и една зарена рано-рано напуска тайно бивака. Ловецът на динго се тревожи, после побеснява, но не мърда оттам и чака. Следващата вечер Лесътър се появява с голяма торба на рамо. Къде беше? Обиколих моята жила. Образци ли носиш в торбата? Естествено. Покажи ми ги тогава. Лесътър не ги показва и накрая двамата се сбиват. На Джон всичко това му идва в повече и решава да се откаже. Събира си багажа, оставя две от камилите си на Лесътър и му подава ръка, но другият се дърпа. Колкото по-бързо се махнеш, толкова по-добре. Ловецът на динго вдига рамене. Добре, Лесътър. Ще представя на синдиката фактура за двете едногърби. Що се отнася до двугърбата, какъвто си ти, на драго сърце и правя подарък. Звезда, звезда, звезда. Буквално същите думи Пол Джонс повтаря пред Джон Бейли и събралото се в Сидни ръководство на Central Australian Gold Exploration Company, като допълва, че не би останал заедно с Лесътър за всичкото злато на света. Все пак прибавя. Страхувам се за него. Намира се в област, където оцеляването е изключително трудно. Бейли и съдружниците му реагират незабавно. Но издирването с самолета не дава резултат, а няма друг начин да се попадне там. През декември решават да се обърнат към известния в Алис Спрингс трапер Робърт Бък, който познава добре Централна Австралия. Той приема да оглави нова експедиция и се устремява напред в пустинята заедно с камилите си и неколци на аборигени. За три месеца кръстосва на ширина длъж цялото пространство, покрито с червения пясък. Бък отдавна посещава аборигените и се разбира отлично с тях, но от нито едно племе не получава и най-малкото сведение за изчезналия. Благодарение на интуицията си самият Бък открива следи от Лесътър, макар и почти заличени, навътре в планината Питърман. За съжаление те прекъсват внезапно и не се възобновяват. Идва средата на декември, най-мъчителният сезон на годината. Нажеженият въздух изгаря гърдите. Въпреки това Бък навлиза с кервана си все по-дълбоко в пустинята. След няколко дни попада на остатъци от седлото на една от камилите на Джонс. На няколко крачки оттам забелязва угаснало огнище. Според обичая на траперите рови под пепелта, за да намери бележка. Въпреки надеждите му отдолу не е скрито нищо. Но когато разравя пълнежа на седлото, намира парче хартия, върху което Лесътър е написал, че на същото това място двете едногърби камили са избягали с всичката му храна. И завършва с думите, купнете на 10 стъпки от огнището. Бък копва и намира консервена кутия. За съжаление празна. Диренето на следи не дава нищо, но той се уверява, че е близо до целта. В продължение на много дни керванът върви по следите на Лесътър, водещи до наскоро изоставен бивак на аборигени. След още три дена Бък открива племето. То наброява около 250 човека, въоръжени с копия и бумеранги. Съвсем не го посрещат приятелски. Търся бял мъж с побеляла коса.
Бил е тук преди няколко месеца. Всички правят свирепи физиономия и клатят глави. Не сме виждали бял човек. Но траперът не им вярва и направо им го казва. Настанява бивака си наблизо. Цялата нощ хората му стоят на пост с оръжие в ръка. Към 3 часа през нощта един стар абориген се промъква край тях и прошетва в ухото на бък. Онзи, когато търсиш, беше при нас. Но престана да живее. Убихте ли го? Не, болен беше. Ще те заведа. Ела. Робърт Бък го следва до съседната горичка. И открива изсъхнал труп. Веднага разпознава Лесътър. Бък се съсредоточава, оглежда лагера на мъртвеца. Под пепелта на съседното огнище изравя опърлени късчета хартия, писма, в които липсват цели думи. Но този път вече ще узнае. В очакване да се съмне, нарежда на хората си да изкопаят яма и погребва трупа. После изрязва с ножа си името на починалия върху кората на едно каучуково дърво. Звезда, звезда, звезда. Благодарение на бележките в дневника на Лесътър и на направените от него скици, Бък успява да възстанови, макар и фрагментарно, последните седмици от живота на авантюриста. Той е водил дневника си в продължение на 68 дни и твърди, че отново открил златната си жила. След заминаването на Джонс отново отишъл при жилата, за да заснеме мястото. Избрал и ориентири, благодарение на които да може да се връща безпрепятствено. Но на следващия ден едногърбите камили избягали и го оставили без вода и с съвсем малко храна. За щастие среща племе аборигени, които споделят с него скъдната си питейна вода. Обещава да им върне два пъти повече храна, когато пристигнат приятелите му, които са на път и носят голямо количество провизии. Местните люди го приемат. Както пише, животът им е изключително суров, но той знае, че има един единствен шанс да оцелее, ако остане при тях. Но след известно време се разболява. Засегнат от пясъчната слепота, тормозен от стършелите, хапан от червените мравки, остава без всякакви съпротивителни сили. Аборигените губят търпение. Вече не вярват на обещанията, че ще сподели с тях храната си и само от време на време му подхвърлят по някой залък. И дневникът на Луис Хюбърт Лесътър завършва с следните думи: не яш презрели смокини. Никога вече. Звезда, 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 но историята му не завършва с смъртта му. Превърнали се в мит и личността му, и златният планински ръд вдъхновява трама на последното пътешествие на Лесътър, появил се през септември 1931. Книгата, описваща легендарното златно находище, се превръща в бестселър и е преиздадена 17 пъти. От своя страна и други авантюристи, привлечени не толкова от мечтата, колкото от материалната страна, се опитват да сложат ръка на жилата, която, ако съществува, би била най-голямата в света. След 1931 експедициите към планините Питърман се множат. И ако повечето са организирани методично, то част от тях, състоящи се от отделни личности, действащи индивидуално, завършват трагично. Един от най-сериозните опити е осъществен през 1967. 14 член на група потегля към Алис Спрингс по инициатива на кмета на Сидни, геолога и инженера Невил Хардинг. Сред тях е бившият пилот от експедицията на Лесътър, Ерол Кут, вече навършил 65 години. След няколко месеца всички се завръщат, без да разгадаят тайната на планините Питърман. Все пак са успели да намерят желязна кутия, закопана от Лесътър, пълна с фотоленти и скици. Но лентите са се разпаднали от горещините, а скиците, може би поради болезненото състояние на автора, са несвързани и странни. През 1992 мечта за милиони, бордовият дневник на Фред Блейкли, водач на експедицията от 1930, е публикуван посмъртно. Авторът е твърде критичен към Лесътър, смята го за митоман и го нарича златния мечтател. Обаче и тази книга става бестселър и допринася за трайността на легендата. Времето си отминава, златната планинска жила е все така неоткриваема, което, като имаме предвид модерните средства за издирване, самолетите и дори сателитите, изглежда, доказва, че тя не съществува. Ако съществена част от описаното от Лесътър се е намирало някъде в центъра на Австралия, все някой непременно би го забелязал. Макар и това да не е напълно сигурно, ако държим сметка за твърде специфичните условия в тази област. Повърхността на пустинята постоянно се мени и не е изключено, според специалистите, пясъците да засипят жилата и да я направят невидима дори от небето.
Основаващи се на тази нова хипотеза, изследователи от всякакъв род продължават да издирват съкровището. Разнищват бележките на Лесатър в опит да открият тайнствения ключ към загадката. Самият той споменава за място, наречено Уинтърс Глен, като основна отправна точка на експедициите му. Достигнал Уинтърс Глен и вече знаел къде се намира, но къде е Уинтърс Глен? През онази епоха картите са рудиментарни и постоянно се променят. Различни обекти често променят имената си в зависимост от експедицията, която ги посещава. Единствената карта, съдържаща името Уинтърс Глен, го поставя в южната част на планините Питърман, което е твърде далече. През 1979 изследователят Хърбърт Делорейн основава ново сдружение, разполагащо с значителен бюджет, с цел откриване на Златната планинска височина. Той се е опитвал вече преди 20 години да отиде там, но правителството му отказало достъп в зоната, принадлежаща на аборигените. Този път се е снабдил с всички възможни разрешителни и тъй като е прекарал практически целия си живот в изучаване на проблема, има големи шансове за успех. Така например, Делорейн твърди, че е получил основополагаща информация от абориген и от ловец на динго, като и двамата са срещали Лесатър. В последния момент обаче му се налага да се изправи срещу неочаквана конкуренция в лицето на Робърт, 54-годишния син на Лесатър, решил и той да се впусне в авантюрата. И двамата не постигат резултат. Последната експедиция е от 2008. Това е 17-тият официален опит, без да броим индивидуалните инициативи, често с трагичен край. Експедицията е ръководена от бизнесмена Луц Франкенфелд. Той твърди, че е открил точното място на златната жила, в момента покрито от пясъците, но отказва да го посочи, преди да е започнал да копае. Трудно е да се опише любопитството, с което го изпращат на път. Но и той се проваля напълно като останалите. Всичките досегашни провали не са сложили край на издирването. Теорията за плаващите пясъци, реалното съществуване на зелените камъни, съдържащи изключително висок процент злато, както и теорията на Джон Хардинг, който е сериозен учен и се е заклел, че е видял с очите си златната жила в планините Питърман. Все елементи в полза на загадката. Звезда, звезда, звезда. От самото зараждане на цивилизацията златото винаги е възбуждало умовете. Дори да е плод на въображението му, мечтата на Лесатър е мечта на всички люде. И неговата златна планина ще продължи да подклажда мечтите на авантюристите. Главата на един крал, ловът на съкровище, осъществен от един твърде особен тип, започва с прелюдия в три действия. Първото е на дата, която всички френски ученици знаят наизуст. 14 май 1610. Този ден Анри IV Римско решава да посети своя премиер-министър Сюли, който е болен и пази леглото в собствения си хотел в Арсенала в Париж, където днес се помещава една от най-големите френски библиотеки, основана през 18 век. 4 следобете. Сутринта е дъждовна, но слънцето току-що се появява и кралят вдига кожените завески на каретата си. Не е пожелал да го придружи ескортът. Тъй като е твърде популярен, при всяка негова поява се събира тълпа, затова предпочита да се движи инкогнито и да печели време. Каретата потегля бавно. Анри IV Римско е седнал между херцог де Епернон, бивш фаворит на Анри III Римско и бивш водач на католическата партия, сега негов съветник, и господин Дюмон Базон. Каретата поема по улицата на железарите, но пътно произшествие я спира. Двуколка с вино и талига с сено са се сблъскали пред кръчмата, над чиято врата се мъдри надписът с короновено, пронизано от стрела сърце. Точно тук съдбата ще се преобърне. Още от начало някакъв мъж върви подир каретата и чака удобен момент да я настигне. Висок, слаб, с черна брада и рошава коса, стиска нож в ръка. Казва се Франсуа Равайак и в объркания му мозък има само една мисъл – да убие краля. Задръстената улица му позволява да пристъпи към действие. Покатерва се на един край пътен камък и намушква владетеля. Раниха ме. Извиква кралят. И същевременно прави фатален жест. Вдига ръка и открива гърдите си. Нападателят използва момента и го пронизва още веднъж, този път смъртоносно. Анри IV Римско се свлича надолу. Докато войниците държат убиеца и го бранят от разярената тълпа, която иска да го разкъса на парчета, херцог де Епернон крещи. Няма нищо. Кралят е само ранен. И обръща каретата обратно към Лувъра. Анри IV Римско е в несвяст.
Вторият удар е засегнал кръвоносните съдове около сърцето и е пронизал белия дроб, като е предизвикал обилен вътрешен кръвоизлив. Отнасят ранение в апартаментите му през тайния вход, наричан Малкото стъпало. При смъртния му удар са извикани кралицата Мария Медичи и синът му, бъдещият крал Луи XIII Римско, тогава едва на 8 години. Те го заварват мъртвешки пребледнял и агонизиращ с затворени очи и уста, може би вече труп. За смъртта на Анри IV Римско, крал на Франция и Навара, е обявено официално в 18 часа. Големците на кралството минават край видния покойник. На 15 май вечерта някои от тях присъстват на аутопсията му. Заключението е написано от първия лекар на краля Жак Гилмо. Той потвърждава смъртоносния удар в сърцето. В замяна на това сведенията за балсамирането са оскъдни. Знае се само, че гръдният кош е отворен, за да се извадят органите, включително сърцето, за да бъде предадено на монасите. Но в доклада не се казва нищо повече. След това в продължение на 10 дни кралят е изложен в Лувъра, в залата с кариатидите, и погребан най-тържествено в базиликата Сен-Дени като всичките си предшественици. Второто действие от прелюдията е близо 2 столетия по-късно, в друг бурен период от френската история. Сега сме 12 октомври 1793. Терорът е в разгара си. Метежите се редуват и точно този ден народът на Париж решава да се заеме не с живите, а с мъртвите. Въоръжената тълпа нахлува в базиликата Сен-Дени и се втурва към некропола, където почиват владетелите. Картината е апокалиптична. Разграбват гробовете, трошат ковчезите и един по един вадят труповете. От някои са останали само кости, други са в напреднал стадий на разлагане. Трещят пушечни изстрели, с облака барутен дим се опитват да потиснат отвратителната воня, изпълнила базиликата. Сред зловещите останки трупът на Анри IV Римско веднага се набива на очи. Запазил се е невероятно добре въпреки изтеклото време. Посивялата му брада и характерният профил се разпознават веднага. Явно заради това, докато другите ковчези с тленни останки са хвърлени в обща яма, неговият е изложен, опрян на един стълб. Цели 2 дена се редят на опашка мъже, жени. Всички искат да го видят и дори и враждебните прояви са свидетелство за очудващ респект. Когато изхвърлили всички кралски останки в траншеята, изкопана край базиликата, отново отношението към Анри IV Римско е по-специално. Докато другите тела просто са стъпкани с крака, неговият труп е систематично кълцан. Един свидетел ще разкаже как го рязали на парчета с сабя. Тълпата поискала да се снабди с реликви, за спомен или за продажба. Но тук свидетелствата прекъсват. Никой не знае в какво точно състояние е бил накрая трупът му. Звезда, звезда, звезда. За да присъстваме на третото действие, трябва да прескочим още един век, но този път сцената няма нищо общо с голямата история. На 31 октомври 1919 е обявена публична разпродажба в хотел Дро. Не става дума за някои от онези престижни търгове, на които се събират разни богаташи и светски лъвове, а точно обратното, за скромна разпродажба на най-обикновени вещи, която може да привлече само професионалисти плюс постоянното присъствие. Водещият наддаването нарежда да разопаковат разни вещи без стойност пред безразличната публика. Тук е антикварят Жозеф Емил Бурде, дошъл от Монмартър, където държи скромно дюкянче. По едно време оценителят се обажда. Мумифицирана глава. Първоначална цена 500 франка. Съобщението разбужда публиката, избухват смехове, всички вперват очи в съсухрената глава с прошарена брада. Никой не приема цената. Оценителят се изнервя. Тогава 10 франка. Тишината продължава. Няма ли желаещи? Хайде! Да разчистим тези буклуци. В този миг Жозеф Емил Бурде вдигна пръст и обявява. 3 франка. Чукчето удря. 3 франка. Продадена на господина. И антикварят се прибира вкъщи с предмета, с който никога не би предположил, че ще се здобие, и вече се чуди какво да прави с него. Единственото му утешение е, че го е получил на безценица и дори да не го продаде, няма да се разори. Защото дори и през 1919 3 франка не са особено голяма сума, равняват се на малко повече от 3 евро. Звезда, звезда, звезда. Край на прелюдията. Вече сме 2008 и двама журналисти от телевизията, Пиер Беле и Стефан Габе, подготвят предаване по случай 400 години от смъртта на Анри IV Римско. За целта първият,
Когото трябва да посетят, е историкът Жан-Пьер Баблон, най-голям авторитет по въпроса и главен биограф на Добрия крал. Той разкрива пред тях обема на познанията си и в края на интервюто шеговито подхвърля. Забравих да ви разкажа един анекдот от народния фолклор за главата на Анри IV Римско. Двамата журналисти на остра туши. За какво става дума? Тази история е добре позната на всички специалисти. Първо, но без да е съвсем сигурно, главата я отсекли революционерите, когато изровили труповете на френските крале. И после разпродажбата през 1919 в хотел Друо. И Жан-Пьер Баблон доразказва историята. Прибрал се от дома, Жозеф Емил Бурде оглежда внимателно мумифицираната глава и е поразен от приликата и с най-популярния френски монарх. Посивялата брада, дългият нос, характерен за бурбоните, всичко отговаря. И той решава твърдо, това е главата на самия Анри IV Римско. От тук нататък целият му живот се върти около нея. Защото е убеден, че притежава едно от най-важните свидетелства за френската история. Предлага реликвата си на Лувърския музей, откъдето отказват. Това така го вбесява, че разказва за случая на случайните минувачи по улицата, пише статии за вестниците, които приемат да ги отпечатат. Но нищо не помага. Никой не приема на сериозно твърденията на някакъв вехтушар без образование. Мислят го за оригинал, дори за луд. През 30-те години напуска Париж и заминава за Динарград в северо-западна Франция. Умира през 1946, без някой да знае какво е станало с толкова особената му придобивка. Това е разказът на историка Жан-Пьер Баблон пред журналистите Пьер Беле и Стефан Габе. Двамата решават да променят сюжета на предаването си. Анекдотът бил плод на народния фолклор, добре. Ами ако не е анекдот, а истина? Звезда, звезда, звезда. Играта на детективи започва. Двамата мъже отиват в базиликата Сен-Дени. В криптата, точно до саркофага на Мария Антуанета и Луи 16 Римско, има съндък, пълен с плячкосаните кости по време на революцията. Върху него фигурира единствено името на Александър Леонор. Не им е разрешено да го отворят, но научават, че в него има само кости, без мумифицирани останки. Всяка кост е с етикет с името на притежателя – Хюго Капет, Филип Хубави, Катерина Медичи, Шарл IX Римско и Пере. И нито една не е на Анри IV Римско. Трябва да търсят другаде. След това журналистите отиват в Държавния архив. Там попадат на официален документ от началото на реставрацията, според който след възстановяване на монархията кралските кости са издирвани, за да бъдат погребани отново. Според протокола три от тленните останки са намерени обезглавени. Не се уточнява кои, но това е окуражително откритие. Тогава двамата журналисти решават да се върнат на първата следа – антиквара. Квитанцията за продажбата в хотел Друо е запазена и потвърждава, че на 31 октомври 1919 една мумифицирана глава е била придобита от Жозеф Емил Бурде срещу сумата от 3 франка. Посочена е и предишната собственица, някоя си Ема на Лепусен. Тази информация може да се окаже основополагаща. Ако успеят да научат от кого се е здобила госпожата с въпросния предмет, например, от някой бунтовник от 1793 или от семейството му, това би била решаващата подробност. За съжаление всички усилия на двамата мъже по тази следа се оказват на празни. Изпаднали в задънена улица, подхващат отново издирванията около антиквара. На адреса на магазина му в Монмартър има празно място и никой в квартала не си спомня за него. Но нали Жозеф Емил Бурде е живял и в Динар? Журналистите незабавно заминават за градчето с надеждата да научат нещичко. Приема ги историкът летописец на града Анри Фермен, който има да им разкаже много неща. Бурде действително е пристигнал тук през 30-те години. И бързо успял да се превърне в местната забележителност. С манията си за главата. Той се интересува само от това и го разказва на всички наоколо. Затова започват да го наричат Анри IV Римско. Дълго ли остава тук? През 1940 е още в града. През войната навярно е заминал. После следите му се губят. Анри Фермен уточнява, че докато пребивава в Динар, Жозеф Емил Бурде публикува малка книга с равносметка на многогодишните му издирвания. И в този кратък труд твърди, че не друг, а именно седналият до краля в каретата херцог да е Перноне убиецът на Анри IV Римско. Тезата е абсурдна.
Някои историци не изключват вероятността херцогът заедно с самата кралица Мария Медичи да е участвал в заговор за убийството на краля, но е очевидна неистина да се твърди, че самият той му е забил ножа, след като всички свидетели са видели Равайак. Историкът на Динър заключава. Тази книга дискредитира окончателно Бурде. След нея каквото и да твърдеше, никой не му вярваше. Образът на антикваря се очертава все по-ясно. Но двамата журналисти все още не са чули нищо за главата на Анри IV Римско. С големи усилия успяват все пак да напипат последната следа – вестникарска статия от 1955. Авторът и Морис Колинон открил реликвата у сестрата на Бурде, която също живела в Монмартър. Старата госпожа пазила главата под леглото си и я вадила само в дните на голямото чистене. Но какво е станало с главата, след като на свой ред и сестрата си отива от този свят? Пълна мистерия. Нищо чудно наследниците да са я хвърлили в буклукчийската кофа. Пиер Беле и Стефан Габе няма как да разберат това. Изстискали са всичко възможно от всички възможни следи. Ще трябва да се откажат от този сюжет. И вече дописват първоначалния сценарий за предаването, като с всички сили се мъчат да забравят историята с главата, когато им се обажда Жан-Пиер Баблон. Слушайте, може би имам нещо за вас, писмо, изпратено ми от един старец. Преди много години. Бях го забутал сред книжата и дори не знам дали съм му отговорил. И какво пише в писмото? Не е много ясно. Авторът твърди, че се е интересувал от главата на Анри IV Римско. Историкът им дава адреса и името на Жак Баланже. Според направената справка човекът все още е жив и все още живее на същия адрес. Журналистите му звънят по телефона. И тогава се случва нещо странно. Господин Баланже, обаждаме ви се по повод главата на Анри IV Римско. Не знам за какво говорите. Как да не знаете? По този повод сте писали на Жан-Пиер Баблон. Така ли? Каза ни самият той. Още пази писмото ви. Аха. И така нататък до края на разговора. Явно човекът се чувства неудобно. Смущава се, противоречи си. Когато затварят телефона, журналистите имат едно и също впечатление. Този явно знае нещо. Какво ще правим? Ще продължаваме да му се обаждаме. Ще му пишем. Може пък да проговори. Пиер Беле и Стефан Габе се впускат в дълга преписка с Жан-Пиер Баблон. В продължение на 6 месеца го осведомяват колко са напреднали с предаването и непрестанно му напомнят за интереса си към главата на Анри IV Римско. И един прекрасен ден Жак Баланже им се обажда. Много мислих. И накрая се реших. Знаете нещо за главата на Анри IV Римско, нали? Тя е тук при мене. Дълга пауза. Журналистите питат. Можем ли да я видим? Когато искате. Срещата е на 22 януари 2010. Изминала е повече от година, откакто Пиер Беле и Стефан Габе започват издирванията. Нима най-сетне ще постигнат успех. Звезда, звезда, звезда. В посочения ден Жак Баланже ги посреща в скромната си къща в провинцията. Кани ги да се качат на таванския му етаж, задръстен с мебели и спомени, и им показва един шкаф. Ето. Отдавна ли е там? От 50 години. С изключение на жена ми никой друг не знае, дори и децата ми. И Жак Баланже прибавя, като пъха ключа, не е лесно да държиш у себе си човешка глава. Ключът засича. Налага им се да викат ключар. И едва след няколко часа може би настъпва вече големият момент. С хиляди предпазни мерки човекът отваря резбовано ковчеже. Вътре се намира бельос явен произход от 17 век. Той още по-предпазливо го разгъва. И полека-лека мумията се появява, заснета с камера в едърплан. Приликата се на Анри IV Римско е поразителна. Жак Баланже разказва на журналистите как се здобил с главата. Беше през 1955. Бях млад държавен служител с страст към историята. Случайно ми попадна статия, разказваща за придобивката на Бурде, който бил наследен от сестра си. Сякаш получих удар. Тази глава ми трябваше, на всяка цена ми трябваше, сигурен бях, че е истинската. Отидох в Париж. Лесно ли открихте сестрата? Много лесно, казваше се мадам Гайар. Живееше в един куптор в Монмартър. Само че отказа да ми продаде реликвата. Била спомен от брати, искала да си я запази. Но сте я убедили. С хиляди мъки. Веднага разбрах, че не опираме до пари, а до чувства.
Опитах се да я уверя, че искам да продължа издирванията на брат и ако почита паметта му, ще ми отстъпи главата. Държавният пенсионер се усмихва. Успехът ме споходи при третото ми посещение. Никога няма да забравя този ден. Беше 20 август 1955. Платих за главата 5000 франка. И после? После я оставих тук, където е днес. За тези 50 години съм я пипал 3 или 4 пъти. Ами издирванията. Не доведоха до нищо. Но не защото не съм опитвал. Обикалях музеи и замъци, зали с архиви, търсех някакъв знак. За нещастие без резултат. Тогава двамата журналисти му поставят кардиналния въпрос. Да не се съгласихте да ни я предадете, за да поемем щафетата? Пенсионерът не се колебае. Имал е достатъчно време да обмисля и решава. Ако ме бяхте попитали преди 10 години, щях да ви отговоря не. Но сега вече знам, че няма да успея. Връчвам ви факела на истината. Така на този 22 януари 2010 Пиер Беле и Стефан Габе напускат провинциалната къщичка с една мумифицирана глава. Анкетата им навлиза в нов етап. След издирването настъпва часът за удостоверяване на истината. Звезда, звезда, звезда. Започва нова авантюра. Научното изследване е осъществено от 19 учени, събрани от доктор Филип Шарлие. Несъмнено той е нужният човек, съдебен лекар от болницата в Гарш, специализирал се в изучаването на древни човешки останки. Заради постигнатите зрелищни резултати го наричат Индиана Джонс на гробниците. Именно той разкрива убийството на Агнес Сорел, фаворитката на крал Шарл VII Римско, а до тогава са смятали, че е починала от естествена смърт. Благодарение на изследванията на доктор Шарлие знаем, че тя е отровена с живак от лекаря, грижещ се за нея, като подбудител на убийството вероятно е престолонаследникът, бъдещият Луи XI Римско. Естествено, доктор Шарлие се увлича веднага от този нов случай, свързан с френската история. Първият оглед е в болницата Лари Боазиер. Лекарят оглежда главата. Това е възрастен индивид, да не кажа старец. Повечето му зъби са паднали преди смъртта. Това съответства. Анри IV Римско е убит на 57 години, което за онази епоха е напреднала възраст. От друга страна, знае се, че не е имал добро здраве и винаги е страдал от зъбобол. Доктор Филип Шарлие оглежда врата. Констатира, че главата е отсечена. Отделена е грубо и несръчно, със сигурност след смъртта. Специалистът опипва черепа, защото ако са я мумифицирали, е трябвало да го отворят и да извадят мозъка, преди да го съшият наново. Но не се напипва нищо. Лекарът заключава. Скенерът ще покаже. И накрая забелязва нещо любопитно. Дясното ухо е пробито. Човекът е носил обица. Анри IV Римско с обица. Това би било естествено за предшественика му Анри III Римско, известен с особените си наклонности и слабостта към фаворитите си, но как да допуснем подобно кокетство от страна на зеления любовник? Още по-разочароващ е резултатът от скенера. Черепът не е бил отварен, мозъкът все така си е вътре. С времето е изсъхнал и силно се е свил, дебел е не повече от 2 см, но не е пипан. А нали балсаматорите вадят мозъка и пълнят черепа с кълчища, подправки и прочие аромати? Доктор Филип Шарлие отсъжда. Страхувам се, че главата е на някой дребен провинциален маркиз или на обикновен човек, мумифициран случайно или послужил за опитно свинче на чирак балсаматор. Звезда, звезда, звезда. За журналистите това е леден душ. Все пак става дума за интересно историческо откритие и изследванията трябва да продължат. Нищо не е загубено. През следващите дни Филип Шарлие прави фиброскопия и изследване по системата ОРЛ. Потвърждава се изводът за неособено доброто здраве. Индивидът е страдал от хроничен ринит. Но няма и следа от билки в черепната кутия. На Пиер Беле и Стефан Габе им хрумва нова идея. Щом подправките ги няма, дали пък мирисът им не е попил в кожата. И се обаждат на двама известни носове, работещи в парфюмерията, Жан-Мишел Дюрие и Силвен Дьолакурт. По времето на Анри IV Римско всеки известен балсаматор си има собствена рецепта с подправки. Списъкът с съставките винаги фигурира в старите ръкописни книги. Двамата носове се включват в новото за тях изпитание. Навеждат се над мумията, подушват я от всички страни и представят заключенията си. Мирише на стара кожа, на стари книги. И на прах. На нищо друго. На нищо друго. Нов провал.
След 4 столетия миризмите са изчезнали напълно. Но журналистите не се предават и изследванията продължават. Детекторът на частици продължава да търси напразно, но за сметка на това бинокулярната лупа носи интересни новини. В основата на врата е татуирано нещо, може би знакът на Балсаматора. Освен това по лицето има някакви белезникави следи, приличащи на частички гипс, а се знае, че на Анри IV Римско са направени няколко посмъртни маски. Кралят също е имал белег на устата си, получен 15 години по-рано при неуспешен атентат. И накрая, на всички картини го представят с бенка в основата на носа и сега на това място наистина личат следи от по-наситена пигментация. Звезда, звезда, звезда. Така стигат до фаталното изследване, единственото, което ще бъде решително в един или друг смисъл, търсенето на ДНК, която би позволила да се идентифицира и датира реликвата. Доктор Шарлие отделя няколко парченца тъкан от мумифицираната глава. Допитват се до принц Луидио Бурбон, потомък на краля на Франция и Навара, дали би допринесъл за резултата от изследването и той веднага се съгласява да помогне. Сега трябва да се намерят елементи за сравнение и те не липсват. Когато поругават кралските останки по време на терора, множество фрагменти от тялото на Анри IV Римско са пръснати из цяла Франция, като голяма част от тях попадат в музеите. Първият, за който отправят специална молба, е във Валдеоаз. След смъртта си една вдовица от комуната завещава на града странно наследство, 3 кутии, пълни с кралски останки, които съпругът и задигнал през 1793 от Сен-Дени. Сред тях, косми от брадата, пръст и зъб, приписвани на Анри IV Римско. Шаторо също пази косми от брадата, като ги обявява за своя собственост. Колкото до замъка в по-родното място на владетеля, където той прекарва детството си, там има цял музей, посветен на краля. Всичко, което би свършило работа, е изпратено за анализ в Париж. Започва дългото чакане на резултатите и най-сетне след 3 седмици присъдата е обявена. И отново горчиво разочарование, не може да се направи категорично заключение, защото мумифицираната глава е минала през прекалено много ръце, оставили върху нея собствените си генетични отпечатъци и оригиналната ДНК не може да се разпознае. Но положението не е толкова лошо. Ако ДНК не може да бъде анализирана, то изследването с въглерод 14 посочва периода между 1450 и 1640 година. Двамата журналисти отново се насочват към Александър Леонуар, чието име фигурира върху оцелелия съндък с останките в криптата на Сен-Дени. Александър Леонуар е странна личност. Назначен от революционната власт за консерватор на националното богатство, той присъства на разграбването на кралските гробове, което не одобрява, и успява да измъкне част от тях, която ще възстанови по-късно. Но го подозират, че някои останки пази за себе си и за търговия. Пьер Беле и Стефан Габе успяват да установят, че внукът му Алфред е връстник на Емана Лепусен, първата притежателка на мумифицираната глава. Те живеят в един и същи квартал, и двамата са хора на изкуството, тя художничка, а той скулптор, и дори изложбите си правят в една и съща галерия. Не може да не са се срещнали. Това е първата възможна връзка между главата, открадната по време на революцията, и сегашната глава в ръцете на експертите. Звезда, звезда, звезда. Това е обратът. Вследствие на новото откритие успехите започват да се трупат. Приликата между мумифицираната глава и краля на Франция и Навара е в основата на твърдата вяра на Бурде. Доктор Филип Шарлие и екипът му на свой ред ще потвърдят сходството. Но ще го сторят по научен път. Те избират най-верните портрети на Анри IV Римско, както и една от посмъртните гипсови маски, принадлежащата на Парижкия музей Сен-Дженевиев. 90 години след Бурде учените ще се посветят на същата игра на съпоставяне на образите, но като използват по-точна техника. Използват 2 метода. От една страна, доктор Шарлие наслагва образите на черепа с тези на гипсовата маска и другите портрети на Анри IV Римско. От друга страна, докторът антрополог Жан-Ноел Винял създава портрет робот въз основа на образ на черепа, получен с скенер. Доктор Винял е бивш член на Института за криминални изследвания при Националната жандармерия. Работи с софтуер, създаден от самия него, използван за разкриване на големи криминални афери и международно признат заради ефикасността си. Малко по-късно двамата излагат заключенията си пред камерата. Те са категорични. Филип Шарлие обявява.
Всичко е точно. Колкото до предположенията от този тип, те не са плотна случайност. Дори имплантацията на окото е перфектна. Самият Жан Ноел Винял открива множество съответствия между портрета робот, създаден от него въз основа на мумифицираната глава, и редица портрети на Анри IV Римско, доста дългия и тесен нос, сравнително високото чело, тясното лице с широка брадичка. Крайното му заключение гласи: ако това не е Анри IV Римско, тогава е негов пълен двойник. Звезда, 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 спечелена ли е битката? Можем ли вече да твърдим уверено, че главата, купена за 3 франка от Жозеф Емил Бурде, е именно главата на зеления любовник? Не още, последното голямо препятствие е мумифицирането. Обратно на това, което знаем за всички френски крале, този череп не е отварен, мозъкът си стои вътре и няма никакви следи от традиционно употребяваните аромати. Какво да се прави? Не друг, а Ламартин ще насочи двамата журналисти по правия път. И наистина, в творбата му «История на жирондинците», писана през 1847, те откриват, че Анри IV Римско бил балсамиран по-италиански. Всъщност, тук няма нищо чудно, нали след смъртта му съпругата му Мария Медичи става регентка и поема всички отговорности. Защо да не възложи балсамирането на свои съотечественици? Пьер Беле и Стефан Габе незабавно се отправят към Флоренция, родния град на Медичите. Там се срещат с Роза Боано, една от най-големите италиански специалистки по балсамиране. И още от първите разменени думи с нея разбират, че най-сетне докосват крайната цел. Методът за балсамиране на Медичите е общ за всички италианци от онази епоха. Те практикуват изваждане на органите от гръдната и коремната кухини, но без да отварят черепа. Не вадят мозъка. И не използват аромати? Не. Прилепвали са към част от лицето пепел от въглени животински кости, за да абсорбират флуидите и газовете от разлагането. Най-сетне двамата журналисти разбират какво означава татуировката в основата на врата, която са мислили за знак на балсаматора. Именно там била поставена фамозната въглеподобна смес. Свършила с обясненията, Роза Боано показва на гостите си фотографии на мумифицирани черепи на Медичите. Нито един от тях не е разрязван, също като мумифицираната глава на Бурде. Казва им името на главния балсаматор на суверена. Оказва се французин, нищо, че по нареждане на регентката е използвал италианския метод. Това е Пиер Пигрей, един от придворните лекари. Роден е през 1532, умира през 1613. Споменат е в ръкопис от епохата като участвал в балсамирането на Шарл IX Римско, Анри III Римско и Анри IV Римско. Вече всичко е ясно. Завърнали се в Париж, Пьер Беле и Стефан Габе искат от научния екип да анализира татуировката в основата на шията. След няколко дни отговорът пристига, става дума за увъглени животински кости. Доктор Шарлие прави последното си заключение. Това е главата на Анри IV Римско с вероятност 99,9%. Учените никога не казват 100%. Звезда, звезда, звезда. Значи Жозеф Емил Бурде е прозрял истината. Оклеветеният антиквар е имал право, за разлика от всички специалисти по онова време. Оказва се, че именно на него дължим крайната победа. Ако не е била упоритостта му, ценната реликва отдавна щеше да изчезне. За да му отдадат дължимата признателност, Пьер Беле и Стефан Габе отиват на гроба му. Там ги очаква последната изненада. Върху надгробната плоча един друг се гледат два портрета, неговият и този на краля на Франция и Навара. Колкото до мумифицираната глава, нейният притежател Жак Баланже бе обещал, ако докажат автентичността й, ще я върне на нейния потомък Луидио Бурбон. Последният на свой ред решава да я предаде на Франция, за да бъде погребана отново в Сен-Дени.